Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте със Ще си кажат подкаст. На гости ни е не кой да е. А никой. Господин Тинко. Трябваше да кажа, че съм закъснял. Не, не си закъснял. Реално дойде. Реално ви казахте в 30, аз в 45. На ръба си на неизвинителна... Пуках... Капидар. Това не знам. Гума не е, да. Как сте? Как сте? Добре сме. Ясно, добре. Чувствам се добре. Очаквах да има много повече негативи, когато излизаха други участници от къщата. Имаше много... Най-накрая, радвам се, не само, че излезе дома, умре, някакво такова чета коментари. Само аз съм такъв, еми жалко. И някакво такова, това е най-лошото, което съм чел за мен. Имаше и... Да, защото ти ги надъхваш. Да. Най-лошото, което четеш, обаче сега ще видиш другите какво говорят. Да, напсувайте го, ето, пишка кюфте. Това е от твоите хора, май. Льони. Опа, веднага на пари. Веднага на пари. Чакай сега да ще излезе на какво е. 20 000 лева. Това е добре. 20 000 лева. Значи няма нужда да... Къде? Къде ще излезе? Следващия сезон, 20 000 лева, ето. Тодор, мерси, Тодоре. Тодоре, дай. Левче. Тодор е спонсора. Какво правиш, бе? Какво правя? Нищо, в последно време издивявам още повече, откачам. Защо? Защо? Почна ми много да ми писва рязко от цялата инфлуенсърска среда и всички останали в нея. И пак спираш. И от нас? От вас не, защото не знам, не си общувам толкова с вас. Също с него си общувам повече от повечето инфлуенсъри, повечето инфлуенсъри ме побъркват. Ей, какво си общуваме? Пишете коментари в стримовете. Да, това е... Защото съм ти член. Ето, защото... Ти член ли си ни? Моля? Ти член ли си ни? Да. Ни нямаме членство, бе. Ама аз съм ви член на екипа. А, да. Аз съм ви член на фенбазата. Да, знам, добре съм, чувствам се добре. Знам, има ли въпроси? Така е, почвам. Не, няма. Защото аз мога говоря 10 часа. Няма въпроси. Смисъл има теми. Между другото, Цака каза, няма смисъл да пише въпроси. Ни, той така и така ще говори много. Да, наистина. Да. Но имаме, все пак имаме някакво въпроса. Имаме 4. Теми, където, да. На където отиваме по някакво време. Как чуят гостите, имаме ли днеска звук? Защото, по принцип, аз като ви слушам вашия подкаст, трябва усилия на макс. Да, но ти предния път с Гринго пак не се чуваш, така че... Кой е? Да, на твоя подкаст. Чуваш се подкаста, сторито не се чуваше. Не, подкаста, той беше, защото той стоеше така и говореше. Да, той Гринго е така, бате, да, много ми е важно. Аз според мен много е и такъв. И казва възможно най-извисената мисъл, дето никъде друга няма чуете дори в Библията, ама я казва на 6 метра от микрофона и аз съм като повтори го сайто, забравих. Как се забравя, това ще бати умното нещо. Да, пък като бях аз на гости, там въобще не се чувах. Аз ти се чуваш, ама аз не, защото аз бях. Защо? Нали микрофон е такъв? Как се казва? Ви трябва да се чуваш ти. Еми, те казаха, че не се чувах. Лошо му, че така. Перфект се чуваш. Тук нямате Wi-Fi, защото сте в мазето. Те са имаме, едно мазе. Имаме двама Wi-Fi. Два Wi-Fi, аз не ги намерих. Не мога да чета. Иначе бих искал чета чата. Значи, Ето. Да. 10 пъти ти казах, конектни се, Wi-Fi е Тинко на TikTok. Не, 500 човека гледат. Чай видим сега какво става. Ешко Беско на страната Релешко. Кригри, пасти. Да. Вярно ли питате нещо за Карина? Карина днес има рожден ден. Днес ли е? Вчера беше. Вчера. Да. Къде вчера рожден ден, четето рожден ден на Патерици Кари. То специално за много тъпо, да си жива и здрава на Патерици. Да. С едно... Да си декуца. Нещо, аз идвам на Патерици, защото съм закъснял с пожелание. Абе не си... А, добре. Да. А, затова ли? Аз никога не... Тико, как си? Албена, добре съм. Ти как си? Четето рожден ден, Тино. Благодаря на всички, които ми пожелават четето рожден ден. Всички подачи за рождения ден може да ги получа в момента като донейшени в този чат. Няма рожден ден днес. Ти март месец имаш рожден ден. Да, ама нищо, вие мога да донейте. Аз знам по договора. Този чат не е за аудиторията на Тино. Да, не ги гърбете прекалено много, моля. Фора бившите, да. Всъщност и настояща, и бъдеща. Ще видим. Тинко педраст. Съгласен, факт. W. Поне написал с това на края. W. Честито ден, Тино. Мерси. Чърда, Тино, благодаря. Каза да пускат химна. Моля, пускам химна. Май, а ние говорихме, ма мисля, че ще ни... Не, той каза, че той няма да ни... Не, ревизията няма. Ама, Марио? Ой. Да. Що ще не чуя пи бели обувки? Пусни... Чакай, телефона. От телефона, да. Не, че няма, може, защото докато аз не знам как се пише. Ицак много си грозен. БВХ. Ицак много си грозен. Благодаря. Но това уния ли е? Пак да, ли е уния? Да, същия. Не. Аз... А ти това ли е химна? Да. Просто се пусна реклама, нямам премиум. Ти но зачо? Спри го. Дай да видите подкаст, дай да видите. При нас е по-бив, сега ми вика. При вас е, при тебе е по-такова... Стайте за химна всички, стайте за химна. Това е Тинко, любимата песен. 600 човека, чата е само моята аудитория. Те, вашите са писани, вашите не знаят какво става.
В левия ъгъл. Колко тежиш? 75 кг от София. Кино Тигра Караиванов. В десния ъгъл. Боян. Оф, майте го гана. Истина да правим официално. Но той не може да се нишне. Да. Той не може да се боксира. Да, ти го учиш. Ще го научи. Добре. Като го науча тогава. Значи няма му кажеш всичко. Ма? Да мога да го биеш по-лесно. Но ти така и така. Той не се е. Дай да му кажа всичко, не мога да научи добре. Кажи, как беше твоето участие, как си оценяваш участието, какъв експириенс получи и какво ти беше полезно, какво ти беше вредно от къщата. Чакай, това е така. Шест въпроси. Така, тъй като няма задаваме много въпроси, я тия шесте. Добре, първо как оценявам участието. Четвърти човек, който напуска си ти. Дабл Ю или Ел? Със сигурност е W. Ако го оценяваме W или L, е W. Но ако оценяваме участието като... Добре, не е W. Да, не спечелих, но... Спечелих, между другото не знам, сега не знам как протичат нещата, защото вие сте гадни и не давате на никой от другите участници да споделя какво е станало. И... Всички знаят, аре моля ви си, не, цяло с това не ми излизате. Да, хората, да, те не знаят. Значи, така, хора, печели? Аз печеля. Смешно. Внимай се. Да. За мен е огромен позитив. Много положително явление в моя живот, говоря като в инфуенсърската ми контент креейшн кариера. А в каква гледна точка? Смисъл? От към инфуенсърство или живота също? От към инфуенсърство беше полезно, със сигурност. Що? Защото преди това имиджа ми беше много по... тези шеги, които правих, които направих в къщата, курс за бедните. Да. Е това? Стои за думите. Не, още. Който не е разбрал, не е разбрал, няма, няма за вас надежда и без това смисъл. Спокойно няма си намерите любим никога, като не разбирате от шега. Ето такива шеги и това беше лека форма на моите шеги в TikTok. Аз това бях постоянно всеки ден. Аз събудих сутрин как мога да раздразна максимално много хора, снимам един клип, усмихвам му се такъв, качвам го, си отварям телефон на следващия ден и гледам супер новото гледане или баннат, или каквото и да е, но като цяло хората бяха останали с много лошо впечатление от мен. Не лошо впечатление, но по-скоро грешно впечатление. И аз отидох в къща само единствено, за да съм си себе си. И хората да видят. И наистина хората видяха. Ние сме пералния на имиджи. Да, да. И на Виктория, и на Тинко. Да. Сега другите като излязат. Освен на Стела, на която... Чай са. Може ние да стане не мога да... как да се изразя коректно? Ние не можем да направим нещо, което не е вътре в къщи да изглежда така по друг начин. Мисля, че ако се представя по един начин вкъщи, това ще излезе. Как ти си се представил? А? Чакай. Да бе, говори. А, окей. Okay. Значи, това, което си говорим с един от участите от Игрина Волята, Гошто, Георги, Повеца. Гош Повеца, да. Да, той, защото примерно с Ваня съм си говорил и с други участите от Игрина Волята съм говорил. И те казват, човек, много те ще те изрежат така и така и така. И Георги ми вика, ми ти, те ще изрежат все пак неща, които си показал. Като няма да вземат изреченията и всяка дума от изречението и да ги разместят. И ти казваш, не знам, аз... Не казвайте кур за бените, те изрежат само кур за бените, както примемеш. Да. Не беше така, реално. Даже сложихме кавички на кур за бените. Много добре, благодаря много. Буквално, аз като го гледах всеки път, разбирам какво искаш да кажеш. Очевидно, да. Да, след Николас директно е, ти казваш да, кур за бените. И се разбира, че ще. Не трябваше да слагате, че стана Николас, ще е много по-смешно. Тогава. Стефи казва, има бедни хора, някакво идват. Ти, кур за бедните. Да, тогава вече ще е. Но не сме такива все още. Да. Втори сезон. За следващия сезон на Палгръската. По принцип си е възможно да се прави това нещо. Да, сега не сме го правили, наистина. Аз искрено мисля, че е доста по-добре за вас да сте добри с участници. Сега, ако някой си направи някаква простотия, показвате му простотията. Аз съм имал простотия, отворих вратата и вие ме сложихте на slow motion как отварям вратата. Сложихме ли го? Аз го изрязах това даже. Не, имаше slow motion и такъв черно-бяло как просто отварям вратата. А не, черно-бяло беше за бедните. За бедните, да. И за... Но ето сега продължава къщата, примерно вчера качих стори, бях като абе, къща също е интересна. Аз като гледам къщата без мен също е някакво като... Ай, това също е интересно. Да, защото не знаеш какво се случва нататък. Да, първо, защото не знам какво се случва и второто е някакво... Аз гледам само себе си, в принцип, като съм в къща. Само къде съм аз, пак Стела не, Боян говори нещо, не, Тино. А нещо негативно донесе ли това участие?
Искрено не, искрено не. На нас ни каза, че аудиторията се е променила. Я разкажи. Аудиторията ми се промени, когато влязох в къща, бях 79% жен, мъжка аудитория. А сега си? 62. Дами, поста. Браво. Добър вечер. Не, наистина, оценявам го то, това с промяната на аудиторията показва, че всъщност женската аудитория е почнала да разбира повече това, което говоря. Или също допринася това, че аз почнах да говоря неща, не само да визирам мъжката аудитория. Когато говоря нещо, не съм като момчета, правете това. Аз съм като всички слушайте ме какво трябва да се прави. Или на повечето мъже вече си им омръзнал и те са отабонирали от такова ли? Да, и се останат само жените. Да. Може да са комплексирани. А, виж готово. Да. Курс за Тинко. Тук има един коментар, даже не само един. Това е мой човек, аз съм сигурен. Би ли влязъл пак в такова предаване? Във вашето не. Никога. Би влязъл отново в такова предаване, даже мисля в Игрин Волта да отида да го спечеля на бързо. Но какво би и какво не би направил от това, което си направил? Вкъщи бях много спокоен, вкъщи бях много свит, но то е по някои причини. Едното е, че особено първите дни бях много. Мен ме нямаше на камера хората. Вика, ти нали участваше в това, къде си. Да. Имах неща извън къща, които бяха свързани с здравословни проблеми на семейство и така и така и така и въобще не бях на себе си. Дори излизането ми, не знам как мога го кажа, но перфектно се получи, защото точно когато трябваше да върша неща в истинския свят, излязох от къщата, което не значи, че съм се радвал, че съм излязал в къщата в никакъв случай, но пък мисля, че ако бях излязал примерно една седмица по-късно, ще да е много по-зле. Затова. А какво би направил? Да си по-отворен в началото? Да, сигурно с доста по-отворен. Не, сигурно да съм доста повече. Аз бях много себе си, но примерно имаше моменти, в които говоря нещо и Йоана е като, ама защо това го казваш така? И аз съм като, чакай да обмисля дали това момиче всъщност няма право в това, което казва. Не, нямаш, мукни. Вие с нея постоянно се карахте. Моля? Вие с нея се... Не, не се карахме. Да, примерно ти казваш кълъвката, възглавницата е сива, тя ще каже, сигурен си, че е сива. Ти реално учил ли си цветова теория? Имаш ли някаква... Всъщност, защо това го казваш, като ти не разбираш? Не знаеш, че много хора те гледат и не можеш да кажеш, че това е сиво. Някой човек може да не може да вижда цветове. Аз съм като... Добре. Иначе няма да кажеш, добре, ще кажа, бате, shut the fuck... Нали, а за какво сте карали и сме го махнали? Ми знам, тя плака веднъж. Знаеш, че такова... Вашите смотани разговори, ти ето постоянно ни повтаряш. Как сте ни махнали един разговор с Ева и този разговор е бил много дип. А той какъв беше? Висше интелект, да. Той какъв беше? За какво се карахте? Едно и също, буквално, защото те двамата с Боян казаха, не трябва да слушаш съвети от никого, особено когато говорихме за коли. И Боян и Йоанка бяха такива. Какво беше, чакай. А когато купуваш кола, не трябва да слушаш никого, трябва един какво си сам да си избереш просто кола или нещо подобно. Кой го казва това? Йоана и Боян, защото бях като примерно, когато си на... Когато отидеш при някой, който е фен на BMW, той ще ти каже за BMW, когато отидеш някой, който е фен на Едиквоз. И с това трябва да отидеш при някой, който наистина много разбира от коли и той ти даде обективно мнение. И аз съм като, добре де, ама, като пак искаш съвет, нали? Въпросът е, ме издразни, че те говореха такова в общо. Човек не трябва да взима Едиквоз. Човек не трябва да взима съвет. Докато аз бях като, значи вие не взимате съвети. Не, човек не трябва да взима съвети. После Боян излиза, не, аз ви го прича, аз не взимам съвети. Не, че всички. Викаме, не се казва, човек не трябва да взима съвет, когато така, да, е така се. И се затова спорихме си от 30 минути. Как ме е яд, че сме изразили това. Да, бе. Да, друг си е Сандър да пръдне в стаята и вие сте като, Николас беше това. Пръдна в гардеробната. Добре, сега като почнахме, чакай директно ще почнем от Йоана. Да. Защото си я подпука нея. Всеки го по нещо. Йоана. Едно добро нещо, така сменям формата аз вашия. Йоана, една от много големите бюти влогърки била, сега не качва толкова често, според мен може да даде много стойност на аудиторията си, в момента не дава. И не прави. Това е добро или лошо? Това е доброто и лошото. Аха. Нещо друго няма ли да кажеш? Я знам. За кучето. За кучето. Ами реално Арчи е моят тигър, Бела беше на Боян. Арчи припознава мъжка енергия, която на него трябва в мен и такъв. И беше много спокоен, такъв спеше в мен. Дай тя Йоана беше такъв като, Арчи никога не спи в никого, той не може да спи, ако аз не съм легнал да спя, такъв ляга в мен и заспива една, но беше. Арчи? Да. Това е черничкото, нали? Мотир, да. Но той спи навсякъде. Не, Бела спи навсякъде, Арчи всеки път търчи на някъде. Освен в мен, да. Освен в теб. Браво, значи твоята мъжка енергия е топ. Почти ми обясниш за тия мъжки енергии, защото не разбирам. Добре, питаме тук, Добре, питам те. Нали гледаш стримовете постоянно? Гледам, да, аз искам да хората да чуя. Той гледа да не спомнеш нещо, не че му е интересно. Да, понякога ми е интересно. Затова не съм го приел в Instagram за членове само. А иначе си плаща и ти пак не си го превел. Да, вече трети месец. Трябва да изпълня ни стъпки такива, които да. Да, трябва да му пратя скриншот да докажа, че съм...
А, можеш. Няма път да докажа. Добре. Махам се членство. Аз ще спомням до края си пари. Ето там нищо няма сигурно интересно. Добре. До края на къща няма, да, аз така знам. Кари. Смаш. Е, какво? Това е ясно. Това е ясно. И за това ще говорим. Кари, подобно нещо. Обаче тя поне е влязла малко повече в TikTok. Напоследък тя качва много в TikTok. Харесва ми това, което прави в TikTok. Въпросът е, че прави едно и също нещо, откакто качва клипове. Какво прави? Какво си купих днеска? Какво ми дойде от Шин? Това е нишата. Въпросът е, че всяка ниша трябва да се бута и да се променя, да се правят нови неща. Щупи го малко това, което вече е направено. А ти какво правиш? Ти не правиш нещо, което вече е направено. Ами да, идеята ми, защото точно това е, че аз дълго време си правих подкаст и както просто заставам и си говорим с гост нещо такова, сега се опитвам максимално много да правя нещо различно. Колко се може по-различно да ми е формата от това, което съм. Тя ли е най-добрият инфлуенсър според тебе? Защото само да ти кажа, тя има най-голям ръст в последователите след къщата. А буквално има. Защото е най-яка за някога. Защото е най-яка, аз ли да имам най-много последователи? Вижте, изглежда, брат. За ти какво искаш? Аз ли някаква, ева ти пише. Не, I guess, да е нормално, много чики джи има и те ще кита като, о, Карина качва снимки по-бански, дай да я гледам. Но не мисля, че някой е бил като, Майко, нямам търпение да видя какво си купила Кари, дай да се абонирам за нея. Не, ме е интересно на нея как е ръста спрямо мъже и жени. Дали повече мъже или повече жени се е последвали? Според мен повече мъже. Тя и Йоан имат повече женска аудитория, по принцип, във влизането в къща. Сега може би имат повече мъжка. Не знам, поне Кари. Ще видим някой ден. За Кари може, иначе, възможно. Иначе знам, че и това, и Ваня има огромен ръст също. За това, което, за малкото време, което беше на една седмица. Огромен ръст и тя. Еми, не много я харесаха 90% от хора. Дайте аз сега ви питам вас, като старши инфлуенсър. Ръст значи колко си висок? Да. 1,84. Тоест тя е пораснала. Те са пораснали, да. Браво. 2 см. Ръст, ами не, защото... Само на височина или... Един приятел беше ми изпратил... екселски файл, в който всеки е написан с колко последователи влиза на 17 юли. То не е ли си работа? Очевидно, да, но... И сега си следим кой е колко... Това обичаме екселски таблици, колко сме. Карина има най-ново ръст в проценти и играта също, но играта имаше примерно 6 хиляди, има сега 12 хиляди, което... Реално InfoHouse профил има най-ново. Да, да, от 0 до 100. Не 100, 40. Колко е? 30? 40, 39, 37 нещо. Не знам, но в TikTok сме 70 хиляди вече. Добре, но какво значение има последователите? Когато последователите... Аз като имам 30 хиляди последователи и 5 хиляди човек се интересуват какво качвам и ми гледат сторията, какво значение има колко последователи? Така е. Не е ли важното? Защото ако... Ти си, ако направя нещо, че да привлека внимание, ти ще гледаш... Не, ти говориш не за ръст, ти говориш за рич. Защото, примерно, нейният ръст е с 40 000 човека. Ама дали те 40 000 човека и гледат сторите, това е друго просто. Както ти казваш, може би гледат снимки. Ама какво като ми гледат снимките, мен ме интересува, ако мога да... Първо, аз съм добър инфлуенсър, а определям по това дали дава стойност на аудиторията. Да, дали okay. По някакъв начин прави нещо за аудиторията. Ако ми гледат 100 000 човека сторито, и аз... То зависи от тебе какво ще направиш. Добре, не. Ако ми гледат 100 000 човека сторито и това стори всъщност е максимално полезно за всички, това за мен е много добре. Това е супер позитивно. Ти преди малко каза сторито с Боян, колко човек сте го гледали? 20 000. Добре, това... Що е така? По принцип колко ти ги гледат? По-малко. А това позитивно нещо ли е, дето вашия скандал с Боян? Аз отговарях на неговите простоти. Реално ви разбрате ли защо е станало? Защото ние се чухме след ваша тук. Да, това, това е същия, следващия въпрос. Боян срещу Тинко. Какво ама стана? Ама чакай, ако ама... си да си довършим да, това. Да, ага. Да, да си довършим за всеки по нещо. Добре, но си довърши Боян. За това, чакай да кажеш за инфлуенсерите. Да. Какво, защо и как? За мен това, че някой е набрал много последователи, не значи, че не означава нищо. Така? Това нищо не означава. Това е фейк. Виждаме колко много чалго изпълнители. С фалшиви последователи има. Какво значи, че има много голям ръст? Okay. Ама те са фалшиви, обаче ако са истински, примерно Карина okay, Санян се са фалшиви. Окей, като виждаш от Игри на волята, излезеш от Игри на волята, какво става? Прат по 100 000 последователи. Вече има хора от този сезон на Игри на волята, може би, не знам, с по 100 000 последователи. Това значи, ами, че правят нещо с това. Сега трябва да направят нещо. И какво ще стане след 3 месеца, когато никой вече не ги интересува от тях? Вие знаете, те трябва да задържат, това зависи от тях. Да. Живота на инфлуенсерите е 2 години. На контент креаторите, защото имат контент. Живота на инфлуенсерите, които са гръмнали от реалити, е 2 месеца. Вай, значи ние сме поживели. Да бе, ние сме преживели. Ама вие разбирате ли във вашия контент дори през 2 години нещо ново? В нашия контент. Да. Контент също се кон в палатка. Палатка. Да, ние правим коне в палатки. Ето ти го. Разбираш. Кой е любим човек? Смаш. Малки ми брат, някакво кажа. В смисъл, наистина разбрахме с него. С колко месеца си по-голям? Достатъчно.
Житейски опит достатъчно. Не знам, Боян готин момче, наистина има нужда от... Той има много аудитория, има, знае как да привлича внимание, но това, което трябва да направи е малко да, да се освободи себе си, да направи това, което наистина иска да прави. Защото той, аз съм говорил с него... Какво ще направи музика? Не мисля, че музиката му е неговото нещо. Той има едни определени клипа, които... Не мисля, че е... Вижте. Аз примерно казвам, че Атанас Колев, като дам пример за него, на него много му се получава музика. Спомена, ако Атанас Колев си, си даде зор и прави само музика, не се занимава с 100 други неща, той ще може да е най-добрият рапър в България. Но на него не му спрямо. С какво друго се прави, се занимава? Еми той, нали, е лекар. Нали, е практикуваш лекар, нали така мисля, че. И освен това, занимава се с баскетбол там с така си момчето, не знам дали още. Ето, това си е хоби. Освен това с, не знам, гаджетото, това не е. Ето, вижте, скандал, примерно. Скандал, ако не се опитва да са Павел Колев и Цак и да правят подкаст, тото, примерно. Разликата между скандал и Fire Virgo и Боро е, че Fire Virgo и Боро само това правят. Влизат в студиото, правят песен, нова песен, маркетинг, нова песен, участие, маркетинг. Това е. А скандал, не питай, Google питай скандал, хиляда други неща и накрая... Ма те това го правят преди да правят песните. Сега ще звъним на Лъчо. Не питай Google, питай скандал, са преди да почнат с известните песни. То, не, така ли? По принцип, с тия топ популярните песни, да. Дето от Триплей нататък, иначе преди това си имаха пак имаха си песни, популярни но... песни. Идеята ми е, че се разкъсват много неща. Примерно това, че вие сте правили клипчета на FIFA преди време и сега примерно ви... Още правяха с Була. И примерно да, сега ви се получават, друго нещо ви се получава, не значи, че трябва да продължавате да правите FIFA клиповете. Да бе, ясно. То, ама просто на тях ви се получават и двете неща. Но едното нещо може да даде много повече на хората. Но... Песни на скандал мен са ме афектирали емоционално. Аз съм бил като хол, фак, се ще спах ти песента. Докато да гледам не пиза и глупи за скандал, всеки път съм като да, това беше смешно, нали, да мат като... То при тях, е друго, защото те намериха как една песен, която ако я бяха направили преди да станат по-популярни в YouTube, нямаше да има чак толкова голяма популярност. Mm-hmm. И може би точно това, че са... почнали YouTube по този начин и ме помогнало да си имат някакво общество, които имат клика, които имат всякакви други... А сега трябва ли YouTube, за да си бутат музикалната кариера? Според мен музиката може да ги вдига на много по-високо ниво. Не им трябва, но е окей, приятно им е, забавно им е, готино им е и е полезно за тях. Това казвам. И там си бутат събитията, там си бутат календарите, мърчовете, еди какво си, имаме тук в Бургас, тук в Варна, така че хората разбират за участията им реално. Повече музика трябва да бъдат. Да, ма не може да пускаш 20 качествени песни на година. В смисъл, брат не може. Вирго? Аз не съм, не мога да кажа нищо за него, защото не слушам песните, но не мога да кажа, че всичките са 20 и са качествени. В смисъл, ти ще направиш колко? Една година, две години, три години и след това? Не, правиш нещо друго. Въпросът е докато ти се прави това нещо. Очевидно ми се прави. Това казвам, че дадох пример с канал, защото явно и на Боян не му се прави напълно музиката. Това имах преди. Не, че не му се получава. Това имах преди, че не му се просто не му е явно. Това е, нямам търпение да вляза в студиото. Ако му се прави. С него сме си говорили, лично има един формат, който той харесва да прави, но той просто е като искам това си го става като моето нещо, като моето хоби, не да го правя за YouTube, защото стане. Формат YouTube говориш. Да. Става въпрос за експлорва стари сгради и учи хората на история и така и така. Според мен това е супер стойностно и може да го прави. Това носи гледания. Е, това е, че той мисли дали носи гледания. Той не мисли дали. Слави, като го прави, носи гледания. Ами... Какво по-различно мога да... Може би хората трябва да свикнат, той не знам дали го е правил в YouTube изобщо. Е, ма Слави вече има 1 милион... Да, ма той от всичките... Аз съм виждал Слави да прави някакъв тренд. В смисъл, да прави нещо, което... О, сега това ще го направя, защото се харесва. Дай сега ще... Идеята ми е, че просто... Той просто е постоянен и... Аудиторията на Боян, тя е... те са били по-малки и сега вече порастват. И сега тъй като са пораснали, те могат... Те вече се съчетават с вашата аудитория гордо. Вече са сигурно едни години. И даже с моята, така. Не знам. Те вече, на Бояна аудиторията вече са на по 16-17. В нашата не е така. Нашата се много рязко се дигна след предаването. Нали? Ние променихме, основната ни беше 14-18, сега основната ни 18-24 и 24-35. И виждате, много голяма разлика. Се получа. Но знаете, защото вдигнахте много шум. Защото ние сме стари вече. Да. Вдигнахте много шум по къща на инфлуенсъри. Това ми е идеята, докато Боян, той трябва да научи своята аудитория да не гледат ям зелена храна и да не гледам бих не бих, да не гледам тези неща, които абсолютно нямат никаква стойност и абсолютно са просто е така. Не да пуснеш нещо, аз го наричам контент, докато за пране, такова, докато переш, докато си гладиш дрехите, такова си пуснал Боян и той говори там билиал от зелена храна. Не е ли? Това лошо ли е? Смисъл, не трябва да има нещо е такова, за да мога хората е така и си разнообразяват. Само това. Да, сигурно си има много такова. Има, но не е само това. Както ти казваш, има някакви стойности канали, които.
Да, и Италия има почва, аз ги на социална имам почва. Защото вижте, когато един човек иска да прави контент, в крайна сметка аз поне оценявам един инфлуенсър дали е добър или не, по това колко. Ако питам някой аудиторията, ще ми каже, брат, добре, че бях вери павката и цака да направя това, да ме научат на това да направя това. На тинк аудиторията от 8 до 13. Минимум. Максимум искам да кажа. Чай, че забравих, майде ванчета. И само негови хора тук. Да, бе. Ето ванчето също ще кажа. С кого говори по обувката си? С мен, видим. По обувкафона. Говорим редовно. Ванчето, тя по същия начин разкъсана между това, което прави с каскадите. И трябва да избере едно или да вземе, да прави контент около каскадите, нещо свързано с това. Защото явно това и харесва да го прави. Защо не го прави нещо за YouTube, нещо за TikTok? Контента и в Instagram и в TikTok няма нищо общо с това, което всъщност ти харесва. Защото тя просто има спонсори и просто качва клипа за спонсор. Като отиде на каскади да прави в филм на Netflix, взима еди колко си, дай да знам, хиляди за еди колко си месеца, а като качи клип, права каскади или учи се на каскади и изкарва 30 лева в български YouTube. Разбираш ли защо? Съгласен, аз не казвам да спре с каскадите, въпросът е, че докато прави едното, може да прави другото. Да. Като инфлуенсър, според мен тя много момиче, много еродирано момиче и много неща има да каже. С ние сме имали много дълги разговори. И наистина има какво да каже на една аудитория, особено на млади момичета, които са в нейната позиция, като позиция, която тя била като по-млада. Най-малкото, че аз не знам много каскадьори, които са е така в България. И тя най-малкото може това да прави. Много малко общество е. Аз съм на ден видях и тя каза, че ти дърпа ушите. Тя все това каза. На всеки предава да ми удариш мързата. Тя може би заради скандала ви се сбоя, защото тя много се афектира там, защото вие сте и като по-малките брати се едно. Да, ама чакай се. Тя ме малко се страхва супер. Сега това е от инфлуенсърска гледна точка. О, мерси Светлана за 99 стотинки. Еми не, имам пред, защото може да си каскадьор, може да иска да е каскадьор и да не е инфлуенсър. Може би това да е влече повече. Но е инфлуенсър. Да, ама то не пречи. То, реално всеки по-популярен човек има възможността да е инфлуенсър. Григор Димитров е инфлуенсър. Григор Димитров прави неща. Всички спортисти, всички певци са инфлуенсър. Той не прави контент, той не е контент, където той е инфлуенсър, но той пък има, мисля, школи. Е, така. Еми, баща му има, да. Еми, добре, той пак прави нещо свързано с това, което обича, за да влияе на хората максимално най-добре. Да, но... Да кажа на хората, аз тук ще ви покажа как се тренира или еди какво си, или какво си. Тоест... А, не, той виждал съм го в TikTok, прави клипове. Абсолютно всеки... За рекламодатели. Бербатов прави клипове. И Бербатов прави, и Григор Димитров. Те правят различни реклами, които са свързани... Гриш, примерно, не е това. Правил най-различни... такива предизвикателства, тенис, които съм гледал в Instagram. Примерно, слага топката тук, пуска ракетата и бие сервис и предизвиква някой си. Тоест, пак някакво такова, дето докато си правиш ядене, мога да го гледаш. Тоест. Григор Димитров, втори сезон. Той си инфлуенсър. Какво друго да кажа за ванчето? Не, наистина аз казвам, каквото имам да казвам, но наистина е да... Може повече да си даде зор според мен за инфлуенсър, това казвам. Това казвам. Сандев. Баце. Банго. Искрено, който каквото иска, са братче да Боро, да не ми се сърди, но Сандев е един от най-забавните типове, които познавам. Наистина, просто като го видиш на живо, лафовете, които пуска. Човека е, да, аудиторията му са 2-годишни, които ядат само пясък една седмица. Или там какво беше шимани. Като инфлуенсър, според мен той трябва да започне. Не, вижда, аз съм инфлуенсърът и ги задявам на хора, които правят клипа за по 12 годишни и за над 12 годишни. На тях, на Сандев и Тео, им давам пас, защото тяхната аудитория това иска. Те не искат някой да им говори как да станеш по-стойностен човек. Те искат някой да им говори, брат, вижте ме. Зелена храна. Стело ме контролира на един ден. И добре, контролирай го. А, добре. Тя контролира цял живот, гърбия сега гърбия с 2 часа. Напомни ми после нещо да кажа, като дойдем на Стело. Иначе като пичага, като човек, малко повече трябва да си влезе в мъжката енергия, малко повече трябва да особено за като Стела е жена с много мъжка енергия и трябва, когато някой човек, когато тя е такава като. Тя иска да дърпа конците, той трябва да каже не, знаеш какво. Така ще дърпам конците. Много ми интересно как споделя някакви неща, говори мъжки енергия. А ти така, примерно, ти като си във връзка и някой като ти влезе, примерно, твоите приятели, като ти влиза и ти кажеш, уе, чакай, това е твърде много мъжка енергия. Аз съм мъжа. Така че ти, той си женската енергия и примерно, той сам бич. Никой не казва... Добре. Дай в кухнята, кучка. Никой не казва. Първо гаждаме трети клас, тя не знае. На 10 години. Тя не знае за енергия, още за чакри, да. Ми казвайте момчета. Не, това, което става е, че когато една жена има
когато тя се, се държи мъжки, тя има мъжка енергия. Това най-често се случва, защото не е получавала грижата от семейството си, която иска да получава и затова... Ето виж, това е човек с мъжка енергия. Той иска той да говори, това той ще говори. Да, най-вероятно тя не е получавала грижата, която иска от мъжете в живота си. Затова тя като нашето, никой не ме е пазил, затова аз се пазя от света. Никой не ме пази от света, затова аз се пазя от света. Като аз си правя нещата, аз съм самостоятелна, няма да дам на никой. Не го правиш. Никой не се опитваш да спреш на една жена мъжката енергия, защото това е все едно да кажеш, морето има прекалено много вълни. Ми ти си, затова си кораб, затова си моряк, затова ти плаваш. Но ти искаш да спреш на Бояна жената. Ти пробиваш вълните. Искам Бояна да се облегне. Проникваш между вълните. Трябва да проникваш между вълните, да не ти правят впечатление. Това е най-привлекателно. Айде, дойде. Стела, обратното на Сандев, тя пък трябва. Когато, или когато Сандев започне да се доминира. Малко да тропа с ръка на масата, така, не, нали, да тропа с ръка на масата, това е, нали, да, това е домашна насилие вече. Някакво на край, полиция. Да тропа с ръка на масата, държи масата и тропа. Домашно насилие. Домашно насилие. Да, аз разбрах за тропа. Да, много е тъпо, не знам, ще го казвам. Чеква, да тропа с ръка. Държи маста и тропа. С тропа, това? Да, тъпо, да. Това е много смешно. Издържете го. Мамата му не може. Сещам те. Да. Е, да си довърши. Аз съм се сетил вече. Това, което е с Стела обратно нещо, когато мъжа до нея всъщност започне да се държи с нея мъжки, тя пък трябва да каже, знаеш, какво той верно е мъж, чакай малко да се... Чакай малко също да го става да ме води. Чакай малко да го остава да... Тя от време на време го прави това и се сеща, че е жена и... Ох, Сандев, ела ти лапне. Точно това, ела ми стъркаш гърба. Да. Еми, окей, значи Стела е окей. По това отношение Стела е много готина. Аз затова исках да я викна Стела максимално бързо при мен на стрима. Всяка вече от 7 поминам. Тя дошла ли? Не, защото се пътува някъде на някакви рождени дни наляло надясно. Абе, да бе. Пътува. Пътува. Отказвате. Те са много заедни. Не, защото тя така, като дай друга ценица, айде, и се не може. Та, Стела много готина, аз това исках да я викна, защото вкъщата направо не я изкарвате, но тя излиза, като бати, смисъл, аз едно позитивно нещо съм видял за Стела. По принцип... Имаше миналия епизод едно позитивно нещо, което казах хората, не мога да сетя какво е. Аз съм чел един позитивен коментар за Стела, радвам се, че не беше в този епизод. Не, по принцип някои от нещата бяха за мисията с Сандев. Реално. Но не абсолютно всички. Реално този скандал, който прави за що не ми изтъркваш гърба, това беше... Истинско си беше. И беше преди да й дадем мисия да покаже, че Сандев е гърба. В крайна сметка мисля, че на Стела не и пука. Стела е много добра с това да привлича внимание, а това е нещо, което движи света. Прилично. Именно. Добре, сега. Ти каза, че Сандев и Стела са такива, които правят контент за под 12 годишни. Mm-hmm. Така ли? Да. Сега ходят на детски партии и така нататък. А това провокативно поведение на Стела. Окей ли е за 12 годишни? Вашата къща нали плюс 12? Да. И тогава? Ами... Тя това противно поведение не го има на рождените дни? Или в ТикТок? Да, но същите тези деца предполагам, че следят къщата ни. Според мен е много по-лошо да се гледа как... Братле, премести натка на моята камера, той стана стола. Чакай. Много по-зле е младите момчета и младите момичета да гледат как една жена командори мъж, отколкото каквото и да е друго. Защото няма мъжка енергия. Да, трябва да има. Трябва да има. В Сандев, Стела... Да, знам. Стела... Не мисля, че... Бах ти лошия пример. Тя не е като... Вижте колко е яко да си направиш OnlyFans, колко пари изкарам от OnlyFans, не трябва да работи на което в университет. Знаеш кога търса, да. Кой искаш да кажеш? Кой искаш да кажеш? Аз мисля, че... Кой стана? Извиках. Не усилих си, бе, да искам. Стефи. Аз мисля, че Стефи е първо готино момиче с нея, колкото и да не се разбрахме в къщата, аз нямам още чувства към никого. Аз не видях вие да не се разбирате, вие единствено едно нещо имахте, че тя вика, ти не мога да не биеш чеки и ти не бие чеки и това беше. Стефи е, тя постоянно имаше провокации, тя искаше да ме издразни. Постоянно се опитваш. Аз къщи бях много спокоен, обаче бях много зен. Кога пък иска да влезе дразни? Постоянно имаше такива намеци. Добре, няма сега да дам пример. Добре, дай пример. Постоянно такива леки подигравки с нисходителни към мен. Ама само към тебе. Си промених косата. Руса беше като сега ще викам пинко, сега ще викаме фламинго, искам да си заровиш главата под земята. Аз съм като това е Штраус. Това не е...
И тя стои ме като... И как те провокира по това начин? Ама казва го дразнаш. Просто такава си. Видях я дразнаш. Не, че няма харесвам. Мисля, че това, което прави... Аз не казвам, не бих казал някой, не дей да занимаваш OnlyFans или занимаваш с OnlyFans. Просто каза, че всеки мъж, който се уважава и ако жена му го уважава, няма тя да прави OnlyFans. Това е. Мисъл, ако... Тя може би просто няма мъж сега. Да, ако, ако срещне правилния, може би ще спре с това. То верно ще си остане завинаги в интернет, но пък секси има история. А OnlyFans ли е проблема? Не знам, ти кажи. OnlyFans ли е проблема? Той като ни е учител. Като малка родителите не се я подкрепали, тя има много мъжка енергия и затова... Ние с нея сме си говорили по тази тема, защото тя затова толкова си издразни, когато аз направих шегата кур за бедните. Шегата, бах ти комедията, брат. Комедиен гений. Комедиен гений. Аз в YouTube съм комедиен гений от 3 години между. В YouTube това ми е... Но, да, комедиен гений, това успя да измисли на момента. Това е, сори. И той е бах ти фуклито, каза Дания. Е, Даниел, как не се фукли? Бат, ти ако беше мене, нямаше си... Аз между другото съм така от... Първи клас. 6-7 клас човек. Аз имах бахти самочувствието. Не знам на какво отгоре, но имах. И малко успях да си направя покритието. Но... Да. Да, съм го писал. Да. Така ли е? Да. Сукава, ево е така. Да, не, да се... Аз си ще сука. Те не го видях, те мен гях. Anyway. Какво беше? Проблем ли е OnlyFans-ът? Или OnlyFans-ът ли е проблема? Това казах, ние сме си говорили това, че тя се издрази на този мой коментар, защото беше като той да не е бил със златна лъжица в устата. Да. Израза е сребърна лъжица първо, но аз си го казах на нея. Да, аз съм така. Аз съм така. Аз имам семейство, което се е грижило за мен. Винаги сме абсолютно всичко. И по едно време осъзнах, аз не трябва да разчитам на нашите да правят всичко. Аз от 17 годишна възраст не съм взимал пари от нашите. Просто съм като не отказвам. Като до ден днешен нашите. Аз реално това казвам. Аз бачкам и правя всичко, за да мога да успея достатъчно, че нашите не трябва да правят нищо. Но в момента, когато имам възможности, нашите не ми дадат, като бяха за първ път от 3 години бях на море с нашите тази година. Къде живееш? Моля? Къде живееш? В София. В кой апартамент? В смисъл? С вашите ли живееш? Не. А там, където бяхме... Да, с брат ми. Аз брат ти. Да. Ама това е отделно. Но да, не е под найем. Дори това не е под найем, но е техен апартамент. Мисля, техен не е значение на кого, дали е на мое име или не. Защо да плащам найем? Това е апартамент, който наш са строили за мен. Ти един ден като построиш за децата си... Защото казваш, не взимам пари. Не взимам пари. Ема така ги лишаваш от найем на някой друг, да кажем. Това ми е в момента идеята. Аз просто се изнеса и да им дам този апартамент, защото този апартамент може да взима страшно пари. Да. И това е центъра. Да, и мисля, че може те да го правят това. Но това е ето, примерно, когато съм някъде с тях, когато бях на море с тях, затова трябва да го разказвам, че нашите баща ми, такъв беше много странно, защото за пръв път сядам на маса с нашите някъде, където ще се плаща сметка. И такъв гледам баща, че аз ли плащам, кой ли, той ли, като аз, какво става сега? Аз трябва да тръгвам, веднъж платих сметката и то беше, отидох, платих сметката на бара и ми стана срам и излязох, отидох да говоря по телефона отвън и ги изчаках да излязат. Беше ми такова, брат, баща ми, той никога няма да ми даде пък да пъта сметката. Да. Така се схирдите. Той каза от лайноци да искам пари няма. Да, той, е, прав. Докато Стефи, аз бих... по нейни дой... ако изкараш лайно всеки ден, защото не искаш пари от него. Да, между да. Так съм далък. Далък туалет. Ти сбив мене, копеле. Да, това е колкото и мен мечтата ми е да мога да дам абсолютно всичко на нашите. Нашите са като не ми трябва. Аз като факт. Но Стефи, ние сме си говорили с нея и не знам дали тя го беше казала, не искам да я определя грешно, но тя това каза. Аз... Не съм родители. Нещо такова каза. Сега не искам да цитирам грешно, но това че сама се възпитала, това каза. И си личи. Мисля, като момичето, тя е единството къща, която толкова добре може да готви. Хрис се учи в Тоха и нещо такова в Готварско. Аз съм баща ми занимава с ресторантьорство. И Стела е не на 26, като другите. Не могат да готвят. Стефи много добре готви. Що не мога да готвят? Просто... Кой да мога готвят? Просто... Не, знаеш какво? Кой го каза? Някой каза коментар. Аз мога да готвя, но в, начало... но в началото на къщата се разбрахме и се питахме един друг. Кой иска да поеме тази инициатива? И хората казаха, ние искаме. Защо ние да готвим, когато някой друг е поема инициатива? Нещо такова перефразирам много грубо. Да, ама тогава аз не помня такова нещо. Второ, да сме взимали кой ще готви, кой ще чисти. Защото тогава пък защо нямаше кой ще чисти? Защо нямаше кой ще... Защото може би Йоана, може би ако е свикнал с... Искам да кажа, че може тя да готви, може и Кари да готви, предполагам, поне някакви неща. Но не са се бутали да готви. Не са се бутали да готви. Стефи, че тя се справя много добре в живота,
сама със себе си, като ако наистина не е имала родителска грижа или не е била достатъчна и не се обръща достатъчно внимание, очевидно. И се оправила живота, което е похвално. Но това значи, че в момента много момичета я гледат и тези момичета могат да се припознаят, да припознаят своята история в нейната. И тя, и според мен, това да им каже, добре, просто си качвай голите снимки онлайн. Споко, няма нужда от друго да правиш. Качи си голите снимки. Което за тебе не е окей. Не мисля, че не е окей за нея. Мисля, че не, не е за теб. Не, казвам, че за мен е сета. Важно е приятелката ми да ме уважава достатъчно, жена ми да ме уважава достатъчно, за да не го прави. Но иначе тогава, що аз се чувствам зле, като аз не съм направил нещо като хора. Аз съм достатъчно мъж, че тя да ме уважава, че може да си показва навсякъде тялото. Но гледната ми точка е, че на нея обстоятелствата се поставили в такава ситуация, където дали е трябвало, дали просто е успяла това да намери, да изкарва пари от това, сега имат възможност да не се занимава с това и да прави друго нещо. Тя продължава да го прави. Може би това наистина ни харесва. Това е окей. Okay. Има хора, които са, не знам, тук псуваме или не псуваме ли? Псуваме, бе. Звезди, адолт филм звезди. Филми за възрастни. Ало, по-внимателно. Порно. Порно звезди. Курс за Бенте може, ама филм за възрастни не може. Добре, порно звезди, които наистина, ти виждаш как това им е пешена, бе, човек. Те са като, бат, направил съм всичките пари, ама пак искам да го правя, това ми е интересно. Но да се казва на млади момичета, слушай са, това е, няма нужда да ходиш на университет, защото тя имаше TikTok, в който каза, ваше с какво се гордея, защото ходиш на университет ли? И като... Има до някъде право. Има до някъде. Аз съм бате четвърти курс в университета и като бах ти безполезното нещо, да? Като всяко нещо, което съм научил от някакъв индиец в YouTube, аз искам на дипломата да напиша и неговото им. Първо неговото, после моето. Реално образованието, то е там, ти трябва да го вземеш. Тоест не е просто си завършил и така. Така все едно. Давай, продължаваме към Крис. Това е най-дългото за всеки го понеща. Още на втори въпрос ме. Така, аз правя по един подкаст отделно за всеки човек. Крис, искрено, мисля, че много добре игра вкъща. Много добре. И Стефи. Стефи и Крис са единствените хора с истинска стратегия игра вкъща. Може би. Каква им беше стратегия? Каква? Толкова сложно, че не мога аз да я фана, човек. На Стефи, аз вкъщи не успях да ми хвана номерата, след това сакате я гледам. Те според мен на момента си... Да, може би са много, много просто са хит, знае къде да се оправят. Да, адаптивни са такива, играят битките, преценяват на момента, аз сега тоя трябва да го номинирам. Цъкът, не, и всеки път, когато нещо ставаше вкъща, Стефи, примерно нещо ще ти кажа накриво на тебе нещо, или после ще те номинира, или каквото иде, тя ще каже, аз играя играта. Тя след това казваш. Да, да. Това никой друг не го чух. Аз си играя играта освен. Крис също супер много с някаква идея винаги имаше. Всяко нещо казваше, всяко нещо правеше, задаваше въпроси, за да разбере нещо за теб, за да може в бъдеще нещо. Много от добър играч е за играта, но, нали, за къщата, но занимай се с актьорството. Не се занимай с да си инфлуенсър, контент креатор. Не мисля, че това нещо е за него. Не мисля, че дава нещо стойностно на хората. Не мисля, че дава нещо стойностно на хората. И не мисля, че трябва да... Мисля, че... Да, той е бил в... София ден и нощ. Добре, благодаря ти. А не другото, какво е другото? Съдби на кръста. Аз това мислях, че... Не, той имаше едно друго. Съдби е бил... Стефи е бил в Съдби. Да, ама то там всеки може София да... София ден и нощ. София ден и нощ трябва да си актьор, не така? Не, трябва да си. Да. Добре, сега. Каквото е Крис, там така се влиза в София ден и нощ и той си актьор, не така? Той си актьор, да, завършил. Та, завършил. Влиза в София ден и нощ. Седем пъти е завършил. Седем пъти е завършил. Седем? Ама актьорство или? И всичко остана. Не актьорство. Седем пъти актьорство. Ами не знам, той казва някакви... завършил, но има курсове, да, годишни. Да, те са курсове такива, да. не 4 години в университет. Тоест да, той си седем пъти актьор. Да. Колко пъти актьор си? Един. Само да се надгражда, да. Бах ти смешника, бе. Да, затова съм в YouTube сега. Затова не си бил в София ден и нощ. Да. Това, което е, че Крис е събрал много голяма, не мога кажа фенбаз, няма кажа аудитория, ще кажа какво? Хора, които му обръщат внимание, които се интересуват от него, от София ден и нощ, и по-сигурно в други неща, които участва. И сега... А участва ли в други неща? Сигурно. Не знам. Не знам. Сигурно, не предполагам, не знам. Аз видях в това подкаст и викаш, занимавай се, защо не участваш никъде другаде? Да, защо не участваш никъде другаде? Защо Крис трябва да... Сега, след къщата, се надявам да започне да прави нещо негово, да дава стойност на хората, може би да ги учи на актьорско майсторство, може би на актьорско майсторство, може би да прави нещо, което на него му харесва да прави и може да даде стойност на хората, а не да е просто... След къщата на инфлуенсерите, 2-3 месеца да не качва нищо или да качва снимки и малко-малко хората просто да загубят интерес.
И после да участва в друго реалити. И после тогава пак да загубим сега тестото. Сега е прави реакции. Даже мисля, че подкаст беше пуснал нещо в друг ценица. Това е страшно мизерно. Това е най-лесното нещо да правиш подкаст и да правиш реакции. Аз съм правил и двете, и влогове, и трите съм правил. Това са най-големите прости. Аз затова в момента на моите стримове гледам да не си ги определям като подкаст или като реакция или като нещо друго. Аз просто заставам и говоря. Минал ценица пуснах... Просто не си ги кръсти, не че правиш също нещо. Да. Абе не баш, не баш. Защото не съм... Не, аз, как, как ти как го наричаш? Лайв стрим, стрим. Начинът по който го виждам аз е, че аз съм в нас, чата е винаги на големия екран и аз просто говоря с хората. Аз имам чувство, че съм в нас и те са насядали там и аз общувам с тях. По принцип. И ние, аз се чувствам така. 1100 човека са тук. Ама не си чел. 1100 човека. Мен като ме гледат 200, срещат една пета и по-малко. И всеки коментар гледам да почета. Всеки възможен човек, който има да каже нещо, гледам да почета. Защото сега в момента си говорим и да, е по-трудно. Аз дори когато имам гости. Ето, пишка кифте, пишка. Тя не е окей с главата, тя наистина смисъл не е окей с главата. Тя не е окей с главата. Така мислиш. Аз е. Ама виж са, Павка, като показваш снимките, гледай ги показваш да се вижда на камера. Защото аз като ви гледам, гледам подкастите, гледам само снимка, само къде се казва, само където е моята снимка. Да. Ти затова не ги обръщаш така. Да. Добре, е търкат. За Крис към да върша. Добре, да върши. Не мисля, трябва да прави нещо в контента си, което да помага на хората, но мисля, че както другите инфлуенсъри, той не прави абсолютно нищо и мисля, че просто. Аудиторията му ще... Просто хората, които го следят в момента, ще са като ми, той вече не... По принцип, аз не разбирам, но примерно смятам, че за актьорите това е малко по-сложно, защото те не могат да кажат, днес ще участвам във филм. В смисъл, те трябва да го изберат за филм, добре. Разбираш ли? Тоест, да той ти дадат да работа... Кетчуве. Може да прави скетчове, но да ти дадат работа не е като ти да си почнеш да правиш нещо. Ти си обучен актьор, ти трябва да можеш да правиш неща, които един тиктокър не може да прави. Ти можеш да правиш скитове, ти можеш да правиш неща, които са... Като можеш да използваш актьорството в контента ти. Използвай това, което си добър в контента ти. Аз съм добър в това да говоря. Колко ми се разбира какво говоря, не знам. Но мисъл да говоря. Обичам да говоря. Не се притеснявам да говоря. Обичам да имам някакви мисли в главата да ги изразявам. Не мисля, че той е много такъв суетен от гледна точка на последователи, което е на последователи на харесване. Той много ги гледа числата, което вие двамата знаете, че това е абсолютно смъртта на всеки инфлуенсър, всеки контракетът, да си привързан към това, да си криеш лайковете, когато нямаш много лайкове, ама да си ги показваш, когато имаш много лайкове. Как мога да си скриеш? В Инстаграм си криеш лайкове? Да, бе, има такова, ето End Others, аз много се дразна. Мерси за един лев от Емили. Много се дразна, защото... Какво става Емили? С тротинетката? Да. Не, това е Емили Емилова. Да, и мен много ме дразни как... си крият, примерно, Христаграм and others like this. Аз това съм го виждал, но не знаех, че можеш да си го скриеш. Можеш на всеки пост да си скриеш лайкове. Ама, че съм глупав. И това какво носи? Питай, Крис. Стана по-голям. Когато има лайкове. Когато няма лайкове, не е хубаво. Интересно, интересно. Не, то не е Крис. Супер много хора го правят. Супер много принцип... ретарди, смисъл. Аз съм на някакъв... масата инфлуенсъри са някакви дегенерати. По принцип, ако си скриеш абсолютно за всички постове, е окей, защото това е твое право някакво. Мисля, не искаш да ти гледат кой колко лайкове и така нататък. Аз бих искал да скрия последователите и постовете и лайковете и всичко. А ще имаш тогава ставаш правит. Само да консумираш. Да, не, само за да качвам и хората ме гледат. Голям си. Довърши за Ани. Аз съм виж. Не ще се обаждате, да. Аз съм извисен инфлуенсър. Осъзнатия инфлуенсър. Не си дегенерат. Тинко говори за това кой каква стойност дава на аудиторията. Въпросът е каква стойност дава самия Тинко. Беше казал, че Господ му е дал талант да говори. Къде му е скрил речника е въпросът. Аз не смятам, че имам беден речник. Просто мисля, че речника, който имам, не курса речника. Не го курса речника. Не го употребявам достатъчно. Мисля, че това се дължи на факта, че не чета достатъчно на български книги. Според мен просто смята, че аудиторията не е достатъчно умна, за да разбира това речник. Абсолютно не. Мисля, аз съм достатъчно умен за съседа да го използвам този речник. Като мисля, че мога да... Това беше на онова, дето детко ни научи, но взеш ли се, дето го повтаряхме? Забравяй, когато сме много тъпи. Да. Е, ние сме тапанари, примерно. Не мога да те разберем. Да, това ми е да дам на хората, защото много от моята аудитория са момчета и момичета между 14 и 17-18 годишна възраст. Като гадж, не, тя е на 10. Тя е на 10, тя е на Бояна. Да. И от тази гледна точка много прости съм правил, много път съм гази лука и мисля, че е полезно на някой като в фигурата на голям брат. Защото аз имам голям брат, той е 2 години по-голям от мене. И така и не е успял да ми стане големия брат, такъв да ми каже, маските ги сваля и така, или тук тренира и така. Или си има на него големия брат? Понякога да, понякога така става. Не, ние сме като... равни сме, като не мисля, че... аз не.
Добре, айде. Ох, тарикат. Ох. Аз не съм страдал от това нещо, че съм имал по-голям брат, но винаги съм бил като... Много ми достава удоволствие аз да помогна някой по-малък. Започна това цялото нещо с клиповете за мацките. В TikTok качвах клипове за мацки и някакви момчета ми пишат какво да правя стая. И аз викам дай скриншот. Ми праш скриншот на последния им чат и аз му помагам. Е така станаха супер много момчета. Стотици момчета. Просто се нареди не едновременно, нали? Да, чай номер 37 да видя какво пише. Но при някакви момчета вече са готови. За едно и също момиче писали ли си? Не, но сме писали момиче за момче, момче за момиче за едни също. И аз после тя ми праща скриншот. Вика, той написа това, аз съм като. Чай, това е нещо, което аз бих написал, то знае какво прави. Викам, чай, това не е тя. Викам, вие колко сте прости, аз излезте просто. Но, това е едното и второто нещо, което аз много бутам към това, да създам общност. Много искам да създам общност, много искам моята аудитория, защото много тях се оплакват. Аз виждам това като проблем при тях, като някой от Самоков. Е, като Самоков, най-добрия град. Някой от Самоков. Брат, Самоков е много забил град, така. И някакво се прави, всички тук са така и така и такива. Има много такива градове. Курса само. Това ли е лава вече такъв студия? Курса всичко, брат. Идеята ми е, че много хора се идват в моя него и си гледат часовник. Колко часа има? Не, аз знам кога трябва да почнем с въп. Ние сме стигнали до видеята, но... Те са бързи, ние реално говорим за всичко едно време. Искам само да кажа, говорихме за Ани, как стигнахме до Курса Самоков? Не, защото за Крис се върнахме. Но иначе да. Просто много на дълги шоу говориш, правят дълги стримове, извинявам се. Та, идеята ми, тези хора като влязат в чата, много от тях ми пишат, аз тук за пръв път си намирам, като, не за пръв път си намирам приятели, но за пръв път си намирам хора, които мислят като мен, хора, които разсъждават, хората, които имат подобни цели, морален компас, идея за живота като мен. За първ път. И аз съм като това е много хубаво и наистина гледам това да го бутам. Колкото съм много хубаво, 5.50 за членство. Защо не направиш примерно така някаква програма, която да те следват как да свалят момичета, или книга. Как да сваля момичета for dummies, примерно. Бих направил нещо като гид, но то е, мисля, направя нещо такова в Instagram. Аз не искам да плащам, хората да плащат за неща, които... Той иска. Не искам да говоря повече. Не искам, примерно, ако направя курс или книга да я дам платено. Курс за курсовете. Курс за платените курсове. Мисля, като направя курс или книга или нещо такова, да е безплатна. Хората могат просто да вземат тази информация, защото аз виждам, че хората за това плащат в днешно време. Имаш нещо се случва, дори вие. Вие можете да пуснете просто 24 часа необработена къщата. Пак някой ще да гледа, но хората ви плащат на вас, за да си направи труда да го сортират това нещо. Кой ни плаща? Добре, плащат ви спонсорите, като те взимат вниманието, вие им давате вниманието на хората. Това е спонсорите. Да. На хората плащат, като гледат хората рекламите. Вниманието. Това те ви плащат. Да. А ние се разбрахме, боли главата. Ама що е боли главата? Не, окей, тя шантава, не окей с главата, да ми много тъп идеи, като искам да направя нещо, примерно. А, няма казвам, това са снимката. Кажи, снимката на майка му на Боян, тя беше като не се казва с Боян и викаш, що не също майка му на снимка, като както Кани Уест направи с Крис Джанър. Аз като ха-ха, викам, това ще е много грубо. И после следващия ден, Боян, какво продължаваме писал този смешник? Аз мисля, че се спре. Викам, о, брат, ти викам. И той сложи бившата ми на профил снимка. Защото е смота, знаеш какво трябваше да направи? Да излезе с нея. Трябваше сега настояща ти. Не, тя е на 10 няма. Да, тя не може да даде. Да. Вики, ето тя има курс в Инстаграм и се плаща. Е платен, да. И тя, как е? Ти кажеш, но ще съм гледал. Добре. Вики, това, което ще кажа за нея, тя не знам дали или в къщата е истинска, и така каквато си е, и винаги просто много мисли нещата. Едно лещо от теми, благодарим. Или в къщата е както е винаги, а винаги е просто знае как да комуникира с хората. Не че манипулира хората, не бъде отколкото мери си думите. Или идва отвътре и просто е такъв човек, не знам. Но или и в къщата играе роля, и навънка играе роля, или си е просто такава и просто много е добра с хората. Това ми е мнението за Вики. Много готино вече. Извън къща засичал ли се с нея? Да, за да видиш реално. Също като в къща. Еми начи. Значи. Едно двете. Ева. Ева, но... ти много я нахрани в твоя подкаст. Никога. След като. Това не е подкаст. Добре, в твоето шоу. 10 лева от павката, Бойчев, мерси. 10 щатски долара, това са 20 лева. Какво каза, аз съм пропуснал? Ами, добре, в твоя лайв.
Твоя стрим. Какво не съм казал за Ева? За Ева. Много добре си играе играта в къщата. Това, което направи ще гласувам за хора, които харесвам. Да, са, аз това бих признал, че може би е една наша грешка, че приехме нейния вот. Първия, защото нямахме уточнение правила, но втория не трябваше. Без значение, пак излизах. Това е вашето. Това, което ще кажа за Ева е, че за да не го кажа обидно към други хора, които са в нейното положение, не може си на тия години да се държиш така. И добре, да си инфлуенсър. Добре, Сани, обясни за тъпите. Да, как се държи? Ева една? 29. В къща, докато беше в къща, беше с приятел? Да. Така, според мен. Тя май не си казва... Не, тя казва много пъти, че има гач. И той ревнува и в момента гледа. И тогава, защото вие не сте ги сложили тези моменти, но имаше страшно момент. Ева постоянно се буташе на мен, на Крис. По принцип, имаше закачки. Той я познава, те се познават от 7-8 години и тя това казва, че се разделят и се... Според той много добре знае тя как се държи и тя знае, че тя няма да прави нищо. Аз бях лекошашен, защото и аз тогава бях с гадже, вече не съм, но... Нали, сега си с 10 годишната? Да, аз съм с 10 годишната, но преди 10 годишната бях известен приятел, реално излязох от къща и скъсвам с нея. Дабо ю бат. Та в къщата аз също съм с гадже и някакво... Тя е с гадже, аз съм с гадже, тя се държи по този начин, сме постоянно имаше някакви закачки, постоянно имаше някакви намеси. Лошото е, че като свърши къща, като приключи къща, като излязохме. Не спря. Аз като бате чил, като чил. Тоест тя няма да иде на твой подкаст. А, не. Що? Категорично. Тя ще е единствен човек, който няма да дойде. Не, Криш няма да идва. Що няма да идва? Сто ме Стефи. Няма какво си кажете. Мога просто да говориш, тя те слушате. Може да направя тяхната гледна точка на това, което ти имаш против тях, пример. Нямам нужда. Благодаря. Ах ти, какъв... Искрено не желая. Ако мога да я обяснят, е така по имейл, примерно, ще стигаме. И ще кажа, добре, обяснете го на някой друг сега. Но иначе, нямам желание, наистина. Не мисля, че ще стане, защото направих с нея в къща подкаст. Абсолютно нелепо държание. Играта направо ми щупи главата с неговите размишления и тръгва от тук и продължава от тук и накрая пак стига до тук и обръща някаква миналива къл в главата. Аз много по-малко опит него живота, естествено. А кога ще ги качваш тези подкасти? Качи ли? Не, защото какво трябваше да стане? Аз тези подкасти исках да ги използвам за един клип в YouTube, за една коментарка. А реално нямах право да кача неща от къщата. Нямаш право, докато не излезе в епизода. Да, но въпросът е, че епизодите трябваше да излязат примерно месец по-рано, не знаеш. Да. И аз, реално аз. Тоест сега това не ти е потребно. Аз излязох и трябваше да почне тогава да ги качвате. Е, пусни ги за членове. Може да станете членове на канала на Тинко. Okay, той е тагнат, Тино Карайванов. Мога да цъкнете и да отидете да се абонирате и да гледате. Мога да кача този с играта, този с теб беше нелеп смисъл. Тя просто като, много си готин, притеснявам се от тях, shut the fuck up. Смисъл, като не ме занимавай с глупости. И аз в къщи и се връзах на глупости, по едно време мисля, че е шега и после като видях, че абе, не знам дали е шега или не, такъв почва да се притеснявам, викам, Ева, това е неуместно, така се държиш пред камери с мен. Аз имам човек да ме гледа отвънка, ти имаш човек да гледа отвънка, не се държи така. Вие това сте го изразвам. И тя какво ти каза? И тя после гласува за мен, защото... И тя и двата пъти гласува за теб. Да. Тя от самото начало иска да изразвам. Както и да беше теж да гласува за мен. На нея това е начин. Не, това е начин. Тоест... Ето, значи тя има добра стратегия. Rumble in the jungle. А иначе на Стефи са ми сърди, задето погледна през прозореца и ни наказаха една минута и затова не бях аз MVP-то и затова ме изгонях. Много обичаха, харесвам го, смисъл повечето Николас. Значи, Стела и Николас, чао братле, Стела и Николас виждам много, много негативни коментари за тях и не ми харесва, защото и двамата са готини хора. Николас малко повече ходеше в къща на Стефи, те си близки, нормално, подкрепят се един друг, Николас е готин момче и да, готин наистина. Добре. Не, много Тинко в къща ще кажа. Тинко в къща е добре. Трябваше да отстояваш повече себе си. Ти си шизофреник, сега ще говориш за другия Тинко. Аз съм си без това. Трябваше да отстоявам повече себе си, трябваше наистина да съм по-така. Като някой ти каже нещо накриво, защо гледаш, аз просто исках да се разбера с останалите. Нямаше ли те изгонят още първата седмица? Това ще я кажа. Айде. Еми, щяха. С първата нямаше. Що да не? Щяхте с Крис да сте най-досадните. Не, аз не казвам да се карам с хората. И даже Ваня, тя ли беше първа? Да. На гласуване? Да. Еми, тя щеше оцеле, ако беше си държал. Не мисля, че аз щях да съм такъв...
Йоана ми казва, аз казвам, водата е H2O. И тя като ми, ти не разбираш от вода, ти не си експерт по вода. Вместо да й кажа, да, имаш право, верно не трябва. Аз трябваше да кажа, бъде млъкни, какво ми го... Не да се карам, снимал съм като... Аз така мисля, преценил съм да го кажа, който иска да го чуе. Та, а не да изстоя като, да, имаш право. Так, Йоана всеки път ми е дала забележка, аз казвам, добре, ще взема бележка от това, да, имаш право. Като... Що? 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 Да, защо? Наистина не бях. Може би сега като го гледаш отстрани и го разбираш това. Веднага като излязох в къща, когато вече бях... Вече в колата такъв с багаж. А, фак! Не, не, как не, Йоана! Не, със сигурност, не, със сигурност не беше така, беше по-скоро. Когато почнах да си поемам отговорностите в семейството и бях такъв като... А, трябваше да заместим баща ми в някои неща, които той прави. Той беше... Да, той беше в болница. Реално това беше в къща, да, като бях и после малко извън това. И аз трябваше да поемам неща, да върша неговата работа, което е доста голяма отговорност, при положение, че той беше такъв като ето, оправи се, ясно като, ама как се прави това? А колко време вече трябваше да знаеш, аз да прав си. И аз почнах да се държа много по-мъжки към света. Бях като мъж, той се държах по-мъжки в къщата. Не, че не мисля, че съм държал не мъжки в къщата, но може. По-мъжки. Да. Примерно в басейна. Още по-че с тях, още по-че трина, да ям само сурово месо. Играта много готин. Играта, това, което ще кажа за него, в къщата се държа много добре, аз наистина той ми беше фаворит в къщата, много харесва в къща. Та фаворит ми е, говоря като, освен мен в къщата, докато бях, той ми беше фаворит. Да. Сега, надявам се играта спечели, но това, което много често виждам към него, че много се афектира от по-млади хора от него, които са казали някакви неща за него, извън къщата. А, така ли? Да, аз това не съм го забелязал. 449 паунда, мерси, Йоана, балче. Аз не следа никакви социални неща, всъщност даже аз не знам и повечето постове, които не, бе, са качени. Казвам, че много често, примерно, Георги в къщата е казал нещо за играта. И той е като, звъни ми после на мен след подкаст, той е като, ти какво мислиш за това? И какво мислиш за мая? Аз съм като, брат, какво трябва да мисля за нещо? Използвай го в своя позитив, просто като нещо те изкарат в къща, примерно както вие го бяхте изкарали на slow motion, на обратно, с ефекти, нагоре, надолу, как бърка, тръгва там, дето с флашката. Дето хвърляше флашката. И вие му сватате, как той го... Славяте му монолога, нали, отговор на въпроса и едновременно с това как гледам. Еми, защото вика, не ми извъртай да думите. Да, да. Та много се афектира, той защо трябва да казва, нали, не ми извъртай думите. Да, бях тъп, признах си. Той по принцип много се стараеше да се хареса сякаш. Мисъл, не, че правеше неща, които не би направил, а някакво такова... Като направи нещо, абе, сега това дали беше окей да го направя, дали не беше окей. Защото не иска да обиди някой реално. Ами защо да искаш да обидаш някой, ти като си на 35? Да. Си вече достатъчно зрял да не искаш да обидиш. На тебе, примерно, не ти пук. Палячо. Ми да, съм някакъв палячо на 21, смисъл като аз, докато надявам се и аз да мога съм толкова смирен, колкото играта. Искам да кажа за играта, че той е най-истински човек в къща, може би след мен. Аз наистина като... Аз просто тези хора ги познавам и да живи най-скромни след мен. Но наистина тази смиреност, която той има... Чай, на скромен ти беше... Къде беше на класацията? Аз съм най-скромния. Той май беше отпаднал вече. Ай, на смирен. Ай, може. Той отпадна още на... На красив май. Не. Май. На красив... На красив кой беше? Ме, май ти отпада на красив, бе! Не, бе, беше най-в началото, бе, нали? Така избрахте Стел... Сандър на красив. Те направиха, те отидоха на такова. Ма ти на кое място беше на красив? Ти на 10-то място беше? Аз си знал зад. Еми да. Защото и също ми пука. Не, бе, да, бе, ама... Мен хората не ме гледат как изглежда. Кога отпадна той, на красив ли? Не, на красив избрахме журито. Да, мисля, да, че отпаднах на най-честен. А, най-честен, май. Защото издава Стефите такова. Ти, за главата на Стефи аз да не си биечки, за нея това е, разбираш, смисъл в нейния свят, помисли го в нейния свят, където няма човек да не си биечки. Левче от Виктор Тодоров, благодарим. Мерси, Вики. Но да, за играта това е, че най-сики в къщата и абсолютно както в къщата, така и на живо. И това, което Стефа последните номинации беше като той много иска да се хареса, много фалшиво го играе. Не, играта наистина е така. Той, дори аз го запознах с едно момче с Ориката, ютубър, Иванката, и той. Като ги запознах с малата, играта пак така тръгна към него, нали, с едно такова... Не с нисходителност, като аз знам повече от тези си по-малко, нали, мъкни, а като наистина иска да се хареса на хората. Да, ако ти си баткото, той е бащата, все едно. Чичото. Чичото, добре. Чакай сега, виждам един коментар. Само Бо му обръща внимание, но късно го разбра колко е подмолен. Това за тебе. И сега идваме на темата Боян срещу Тинко. Какво стана с Боян?
Защо се карахте и как се сдобрихте? Аз съм подмолен, ей, палячо. Човек, няма друг инфлуенсър, който да казва нещата, които мисли. Няма, няма. Намерете, Ателтрит може би. Ателтрит само. Само Ателтрит. Стои за думи си. Няма, аз познавам много инфлуенсъри лично. Няма такъв. Дето като прави каквото иска и мисли каквото казва. Мисли какво казва. Казва какво мисли. Мисли какво казва. Мисли какво казва. Ти си малко мисли какво казваш. Да. Първо казваш, после мислиш. Да. Как ти мисля? Право казва. Но не, подмолен. Подмолен е хубава дума, може да си добавя в бедния речник. Дълго богата дума. Боян срещинко. Еми, примерно, подмолен е, когато паркираш. Не, не, когато паркираш в мола, защото си под мола. Да. В момента сме под какво? Подграден. Подсградни. Подблокни. Подблокни. Оф, Боян, имаше един епизода преди аз да изляза. Гласуването. Аз мисля, че Боян, ако човек гледа този епизод, ще каже Бояна е бати смешника. Поне като гледаш този епизод, Боян си е такъв, ама не искам да изляза от къща, аз искам Тино да остане като Боян путка. Смисъл, аз това, така мислех, че хората ще го кажат. И аз казах, и какво разбрахме от този епизод? Боян е путка. Къща на NPC-тата няма, никой няма чувство за хумор. Още нещо добавих към това. И бате, спокой се, как хърка. Човек хърка, да. Аз се разсеймам с баща ми. Окадар. Окадар. Че къща ни NPC-та никой няма чувство за хумор. Второто нещо избрах флой. И трето нещо, че Боян е путка. Като аз това казах. И Боян е като, аз като съм путка, типа си фалшив и смешник. Кама написува и аз съм викал, ха. А ти не си ли го написувал? Идеята беше като. Идеята беше хората какво ще разберат, като гледат този епизод. Да, да. Аз така Боян път, аз казвам, бате, така изгледа в епизода, но не казвам, че аз мисля това нещо. Да. Обаче, той нещо ми нахрани. Аз казвам, бати, палячо. Ама не, си лягам такъв, и си така гледам сторито, той качу още, но аз съм като. А момче, ти е баш се, аз викам, чай, аз мисля, че той като, аз помога съм путка, ама ти си смешник, викам, окей. И сутринта там и нещо му се издървих и аз, и после той ми се издърви на дървите си се заедно един друг. Дървихме се един друг, да. Но не, той ми се издърви на стори и аз бях като, тогава в групата му писах. Да. Стегни се малко, смисъл, какво ти става, мума ли си, къв си? Това е PayPal. Та, имаме група на къща на инфлуенсерите. Кава, мерси кавата за 4.50. Та имаме група на къща на инфлуенсерите на участниците и тази. И там той почна така да ме реди. Ама такъв даш е бати, виж, даже и другите мислят така за това. Да, и после Ваня се включи. Да, и Ваня се включи. Да, и всички се наредихме, викаме Букук. Мене? Да, в чат. Ти каза, ти си Тим Тинко. А, да, Тим Тинко бях, той само това беше Тим Тинко, аз това само не го гледам като говоря. Не, аз страх от папката ме мрази. Не, аз просто не съм. Той не знае какво става. Аз съм в чата само. Разбра за вашия скандал тук, като трябваше да ви звъним в подкаст. И вие се включите и курсовен. Неговото изрежда, аз така, и цакът ме слушаш как говори, той това че курсовен, това чува, окадар, викам бахти. И това чуят всички последователи, е реално. Да, то дум няма. Но и после какво стана? Павката, между другото, като аз като слушах Боян, какъв му е проблема? Тук, когато вие ми звънахте. Аз съм на вилът, съм си легнал в лигата, съм като бата, какво става? Ми звъните вие. И изведнъж, и слушам на Боян и си като, ай, това момче всъщност няма проблем за него. Ама аз вчера казах, че няма бащина фигура в живота си. И освен това, майка му ми е на профилна снимка. Опа, нали като всъщност той не се обиди толкова много, ама като не се обиди толкова много, защото толкова рязко ми влиза, че съм подмолен, дволичен, че като точно към него, аз съм бил супер искрен, винаги когато имал нещо съм го казвал, точно и ясно. И какво стана, че ти като каза, добре, вие за какво се карате, че не си звъните по телефона? Не ми става също. Да, той, аз му звънях сутринта, аз ти звънях сутринта. Да, между другото, той това, че не ми вдигаше телефона, а аз стоя на дно дистърп, ако не знаете винаги. И съм като, ами да, стоя на дно дистърп, защото не искам да говоря с хора, защото съм умни. Та някакво такова, бате, какво, Воян е верно, стени си и си казах нещата, малко такова имаше такъв братски, сдобряващ гей момент, където с него си казахме, че... А т.е. ти има сдобряване. Имаше сдобряване в крайна сметка, ние качихме снимки в Instagram. Ага. Да. Да. Ама някакви бате, старите снимки, ние искахме да отиваме с снимка при известно време такова. И ми искахме да качим някъде по време на къща инфлуенс, примерно като и двамата, примерно. След къща инфлуенс, като да. Се разбере кой как. И защото в къщата нали, там стават някакви работи, нали, хората да не решат след къщата, че такова. Че се караме. И аз съм като, абе, дай качим сега тия снимки. Те снимки са бати простите, имахме една както ми предлага брак, има една снимка, където се возим на нитки тротинетки, едната мудница. Да. Но да, добре сме добре. Как бяха събужданията в къщата, бе? Събужданията ми в къщата? Да.
О, ФНБГ с 5,65, мерси. Това са долари пак. А, долари, зелено. ФНБГ, благодаря си за моят канал също. Аз много завиждам на вашата аудитория, на вашия чат, просто идват тук и ви наливат пари. Да. Ти пичовете, брат. И в твоя идват? И в моята, да. Аз, примерно, предния път. Ти идваш ми наливаш пари, примерно. Ти наливаш техните пари на мен. Затова не им дайте, защото я поза хонорари глупости. Как бяха събуждането в къщата? Да. Много ми харесва мен, аз много бях доволен от вас. Вие, аз ви хванах цаката. Една сутрин нещо много драго, при удряте. Чакай да чуем цаката, чакай да чуем цаката. Не сте така, момчета. Една сутрин ще ни биете с тиган над главите, а другата сутрин той ще ни пее. Следващата сутрин ще ни пуснете някаква сирена, а на... Не, наистина беше така. Сега ще кажем как е. Гледайте епизодите. Една сутрин е много дразнещо, друга сутрин някакво горе-долу приятел. Така, значи, в 2 часа през нощта, като спавката се прибираме да поспим 4-5 часа, си казвам, ба, утре, как ще ги буди? Ба, не знам. Оф, аз имам... Да, ай, ще вземем китарите, айде. Да. Другото нещо е, абе, някой има ли тонкулънка? Да, да, ще взема. Да, и пускаме нещо, да. И буквално е... Кова е тази тенджерът? Ай, ще пуснем стъпалата. Да, Юли беше. Ако видях, ако, знам, вижте епизодите, когато мога погледнете епизодите, че се получава на един епизод приятно, един епизод неприятно. Е така. Да, да. Но. Е, зависи какво го кажеш неприятно. Едно събуждане, което го гледах, аз не го помня. Флейтата на Найден. На Найден. Майко. То е приятно всъщност. Ама аз не го помня, защото аз преди ще носях джирик стата до 5 сутринта. И беше такова някакво. Вие не мога ме вдигнете, човек. Той не мога ме вдигне, той ми свири, аз като да. И ти си като такъв. Добре, някакво... Като кобра. Щом някой. Щом не ми говори възрастен човек на немски да ми крещи, че съм чекиджия, брат. Тега, аз може би затова ми вечки, защото баща ми нарече, че викса, като малък викса на немски означава чекиджия. Може би затова. Викса. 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 Добис викста. До викса, вахав. Викстар. Вахав до викса. Е, о, възникна грешка. Възникна грешка. Добре. Преминаваме напред към моментите и твоя топ момент в къщата. Искате ли ви кажа интересна история за събуждането ми след къщата, как бях? Да. Да. Събуждам се сутринта. Вечерта, която... Вечерта, която... Това си го казва, аз мога да разкажа също. Казал съм го обаче не на вашия подкаст. Май си го казвам... Добре, кажи. На моя, да. Е това подкаст, ти не правиш подкаст. Добре, не, казвам на моето предаване. Почти. Хвана го, браво. Дръж. Та, събуждам се такъв. Първо, ядох 3 вечери. Аз, защото не живея с нашите, но нашите такова, майка ми вика, а има вечеря, нали, тук прибери се. Аз не им казах, че се прибирам между. Не извънах. Сам се примете, като какво става ти от се? Къде с 15-те болна? Аз като, сори. Забравих ги. Много се радваха племенците ми, особено. Тя не искаше ме пуска вечерта, приятели не искаше ме пуска. Тя се тръжкаше колкото. Не, стой аз като. Ещина. Ти си бедна. Колко пари имаш? Бедна си. Но да, първото, майка ми така, като искаш и още, аз да, някакво сам 4 купи, така като, добре, не знаеш, че утре пак ще има вечер, ако дойдеш, аз не е сигурно нищо кредит. Така, че си отсобнал 5 кг. 5 кг, по-лег бях. Освен това, не можех да говоря, like, брат ми пита, ай разказвай, аз, like. ами, еди, какво си, и я така поглеждам, дали съм с микрофон, съм като, чакай, бе. Първо, дали съм с микрофон, да не ме губят за без микрофон. Второ, чакай, аз разказвам на външен човек неща за къщата, не трябва, е такъв. Аз му умен ли съм, какво става? И другото, лягам през нощта, тогава сме още с бившата приятелка. Събуждам се през нощта, примерно в 3 сутринта и съм такъв. През нощта в 3 сутринта. Събуждам се в 3 сутринта и съм такъв. Е така, чакай бе, кое е това момиче до мене? Аз съм още в къщата и съм си легнал с Ева и с Тео. Бай, съм ги психиатър там, съм си легнал с някакво... Май само той се е психиатър. Аз съм си легнал с някакво от момичетата в къщата и съм като, бате, какво става и такъв става? Нещото реално беше като, е, това не е крина, ужас и става. И затова скъс. Да. Това беше гадно. Имам, добре, дай да видим този момент. Това ще покажете прямо как се целуваме. В Турция, в която не е Европейски съюз, бензина и лайфенец беше 1,60 лв. В смисъл, вътре в къщата искам да кажа, че се преживява взаимоотношения. Предишния. В Турция, в която не е Европейския съюз, бензина и лайк месец беше 1,60 лв. В момента е 2,30. Да, 2,30. Добре. Тук е 3. Искам да гледам. Ама човек, той беше 1,60 лв, когато тук беше 2,70. За какво на хора на протест, че бензина се е вдигнал, като бензина се е вдигнал в цял свят, бе майка му стара? Какви глупости ми говориш? Той е по-скъпо, да, но бензина се вдигна в цял свят. Ма не я гледай така. Защо я гледаш така? Не е странно, така е. Не. Тук, в принцип, друго искахме пуснем, сигурно ще е после.
Не знам, все едно, но това ще коментираме. Крис и Йоана, не знам, ти гледа ли го то? Да, гледа го. Това го скипнах, ще го гледам това. Хора, вие не можете, това сте... Чакай сега, последно, гледа ли го или не го гледа? Това, пуснах си го и ги видях. Ама ти двамата не ги харесваш и затова не си. Не, Йоана я харесва, Йоана окей. Йоана окей. Йоана просто си тръгна. А Крис не го харесваш? А Крис на тегаче просто. Като много се. Тай, пича, не знам какво е, дали е спечелил нещо в живота си, затова вкъща винаги такъв. Трябва да спечеля на всяка. Аз не съм виждал Йоана по-ядосана и за първи път псува. Да. Без да каже. Да, да, да. Мама стара. Кажи ми майка му стара. Това, което аз, защото като видях, като почна си ядосват, я знам, бях като не. И просто скипнах напред те 2 минути по-късно. Още се карца като брат. Е, 20 минути по-късно. Да, примерно дълъг епизод съм като. Не, ама, нали, като. В епизода са 2-3-5 минути си ги остави, примерно. Не, човек, 20 минути. 20 минути са. А даже на живо съм много повече. А ви мислите за кой ще ги гледа? Между другото, това е най-коментираното нещо. Всички се впечатляват главно от техния. Значи аз може би не разбирам. Не, аз може би ретеншън не го разбирам. Може от моето и търс. Не иска това. Те спектакли се говори с 200 думи в секунда. Да. И не мога да слушат това, брат. Не мога да обслужат хората толкова бавно. Как ще го слушам това? Мисля, че Йоана има право, но и Крис има право за това, което. Не, чакай, Крис. Какво ще казва Крис? Много неща. Те говорят 20 Крис, минути наистина. Главното му нещо. Те реално и двамата имаха на някои неща едно и също нещо, но да, как ти казваш, Йоана обича да си каже нейното. И тя си го каза. Знаеш, какво е много драдно нещо прави Йоана. Кажи. И двамата сме прави, ама. Да, да, да. Това го направи тук, но Крис пък просто не си подбираше правилно думите и тя не го разбираше, може би, правилно. Защото той неговата теория беше. Едното нещо беше, че има много бедни хора в България. Прекалено много. Да, за което тя опонира. Но другото нещо, което се съединиха мненията, беше, че съединиха се, обаче спориха 5-10 минути, че хонорарите на инфлуенсърите могат да са по-високи. Да. Идеята главно е, това че беше. И кондито ако... имало е по-стойностен. Не, идеята е, че ако някой подбие, вреди на всичките. Да. Според мен те искаха двамата да го кажат това нещо, просто не намираха начин да се разберат, че мислят по един същи начин. Да, защото начин. Вече един час спореха и си държат този тон, вместо... Да. Но пък има много интересно нещо, което е в следващия епизод. Йоана говори за Крис, за тази тема и разкира неща, които той едно време е бил писал на нея. Това е много интересно, гледайте, следете в понеделник, ще бъде качен епизод. Гледайте следващия епизод, да гледате на Крис и Йоана любовните драми и те и двамата нямат гаджета. Моля, стане нещо. Шипваме ли ги двамата? Шипваме ги. Следващото? Да, Йоана и кари. Следващото клипче. Само кари ми в устата. Защо само кари ти е в устата и в главата? Да, Крис и Йоана. И аз следващото клипче. В смисъл, вътре в къщата искам да кажа, че преживява взаимоотношенията и като се гледаш отстрани, като гледаш отстрани вас двамата, ще видиш той как се държи към теб. Отстрани е много различно. И той постоянно те търсеше, не само с поглед, с физическо докосване. Аз сега разбирам много красиво. Днеска ти изкара до леглото цял следобед. Кога? Ай, шектор! Той ти извъжи е там. Кой това? Никой. Че е имал привличане към Кари. И това е. И Бо мисля, че няма, че има само приятел. В принцип, ако нямаше той приятелка. Я ще почна така. Да хъркаш? Я ще почна така да хъркам между. Пишни. Пуснете ми още едно епизод. Не е полезно. Ние го пускаме по принцип, не го пускаме тебе на хората. Да, за да видя за какво говорим. Да. Че... Те трябва да се гледа всеки епизод и да помня за какво. Е, трябва. Така е. Да. Сега какво става? Е, това, което е... Имаше ли реално с Карина нещо? В смисъл, някакво такова привличане? Да, чел съм. Кое? Език на тялото. Като гледаш хора как стоят по принцип. Как да, сега как стоят. В момента стоиш доста добре, мога да си разкрачи краката. Няма, искам женска енергия в мен. Тебе ще ударя Гришо, не мога да си разкрачи краката. Вижте го е. Демонстрирам от домината. Гришо, това е мъжка енергия. Чубиш голата. Не, почни някакъв смисъл. От нея към мене, от мене към нея, да. Добре, айде, за хората, които не са чели езикът на тялото. Не, това не е книга, това е езика на тялото на хората, да можеш да го разчиташ. Не, той има и книги за езика на тялото. Това, което е, че с Кари, Кари беше от женската част, единственото мисло, което ми беше приятно да общувам. Може би Стела ми беше много приятно. Просто с Кари разговорите бяха малко повече споделяше, повече разказваше. Стела е много емоционална във всяко нещо, което говори и понякога с Кари беше почивка, нали, да си лафи с Кари. С Йоана само ме опонираше, само ме апострофираше за всичко.
Ева, само ме закачаш и само гледаш, ама ти иначе, ама много си хубав. Постоянно аз съм като Ева, shut the fuck up, като спри с тия. Не ми ставаше неудобно да им влизам в стая, защото Ева, а, Тинко, аре ходим, аз пив едно лего, аз съм като брат, ти окей ли си? Ти в твоя стрим каза, че Ева и Йоана са издразнени на това, да, да, т.е. те са изревнували, че ти не си на тях направил такова. Сума възможно. Сима така ли мислиш? Там заради шоколадчето. Да, че ти си дал шоколадче. Аз това даже не го помнях. Че съм дал шоколадче. Не, знаеш какво стана? Боян на рождения си ден черпеше. Аз, защото исках да пруфна пойнт, да нямам сладко там вкъщи. Да пруфнеш пойнт. Да докажа на себе си и да докажа, как се нарича? Точка. Да докажа point. Точка. Че съм... Че просто не е толкова трудно да нямаш шоколад. Стените си възрастни хора, брат. И като... И Боян ми черпи шоколад, нали, взех едно шоколадче, нали, естествено. Да не е за... За здраве, да почерпих си един шоколад. И после, той като сами още не замиваш, но искам, окей, взех го и такъв, поглеждам към масата и виждам кария така. И аз като... Йоана вече това и аз ми предложил брак на Карина и това. Просто, а това ще си седял до нея цял следобед? Цял следобед? И, така казва. Те си говорили, това ще си говорили. До леглото ми. И така каза Йоана. Че... Да, в леглото и. Добре, бъдете кадрите. Така ли е? Не знам. Питаме те. Дали помниш? Аз имах някакво много... Аз мисля, че повече тях те се закачат за това покровителствено чувство, което имах над Кари, когато тя се напи, когато Кари спи един, защото легна, щеш да умира. И аз я разхорах наляво надясно къща и гледах, нали, да не се убие. Но не мисля, че... Да, мисля, че от къщата, от момичетата Кари ми била най-приятна. И, нали, освен Ваня си тръгна. Та в този момент... Кари била най-приятно си общувам с нея вкъща. Мисля, с другите наистина да. Беше трудно си общувам. Аз пък мисля, че Йоана примерно не е такова, ох, ревнувам, Тинко не ми е дала шоколадче. Аз не казвам това. Защото го казва в стрима за това. Просто тя има си тя внимание... си го каза, тя не харесва момчета като тебе. Да, тя каза, ако моят приятел е такъв, не, мерси, не искам такъв приятел. Това и Ева го каза, а Ева какво прави вкъща? Тя е с приятел. Да, и? Какво прави вкъща? Това прави ясно. Нещо много по-зле от мен, не се сравнявам с Ева. Ама тя е Ева. Тя да го кажа. Тя е Ева. Тя си е такава. Ева, не казвам, че тя си е такава. Може, не знам, такава виждаме, но това, което аз виждам е, че тя на всички, даже и на Карина, нали, показва там циците, бута и се. Смисъл, не е само при момчета. При всичките, обаче, според мен, тя никога няма да тръгне да се натиска, примерно с тебе, докато има гадже. Тя само се закача с тебе. И да. После... Ще спре. Ще спре, да. Смисъл, и това е някакво забавление. Добре. Сега за гласуване вече не го не знам. Рано станах монаф и избрах да съм десен преди няколко седмици. И вече проектът ми е нула и така, и вече съм монах. Но няма да пробвам твоето, няма да тествам твоето изказване. Дали е вярно или не, няма да пробвам. Но по-скоро, да, по-скоро. Не, може ти да си прав. Аз мисля, че... не се дразна на тия двете момичета, просто мисля, че не им прави чест. Момичета на по... Не, няма да кажа 30, не са на по 30, 29 и 27. До година. Да говорят толкова... Йоана вече на 28. Толкова върло, толкова ентусиазирано за кой как на кого обръща внимание. И те, това, което ме дразни, за Кари, че те не го казват колко подигравател на Кари, но е по-като... Кари, кажи си. Гимназия. Наистина, къща инфлуенсерите, аз чувствам много като в гимназията. Къща на гимназията. Ето тук една твоя зрителка пише. Повтаря от 2 месеца, че е 10 от 2 седмици. Опа. От 2 месеца. Добре, да видим, има ли следващото клипче? Няма. Значи, добре, все едно. Не съм. Да, за курза бедните бях подготвил клипчето. Явно съм го изтрил после, защото съм тъп. И беше, да, за курза бедните, ние го обсъдихме. Да. Сега е една игра. Да, камък, ножица, хартия. Не, сега. Или строгам, като спечеля строгам. Аз съм ви подготвил, Павката също не знае. О, мерси за един лев от краската. Така. Така, сега ще познаваме инфлуенсерите от къщата по части от лицето им, от тялото им. О, добре, Бояна, бах ти... Първия. Кои снимки обаче? Всякакви снимки? Или от снимките, които са... Трябва ли да ви кажа? Ами не, защото... Отдай виж, то се вижда Алекс, че снима тук в окото. А, вярно се вижда Алекс. Нямам никаква идея. Коя или кой е този? Чувствам се като в клип на Стела и на Санде, брат. Какво е това? Трябва да има... Значи, виж сега, нашата аудитория е от 0 до 100. Така че... Не съм аз това. От 0 до 100. Ето ли очите? Какви са ти? Зелени какви са? Не, кафяло зелени са. Ме, това не са моите. Човек, това е... Това са дамски мигли. Това е Ева. Не знам що. Така реших. Ева ще има по-гъсти мигли, като че. Не знам. Не, това си ти.
С твоите зелени очи. Не съм аз. Твоите зелени очи. Предавам се. Аз това казвам. Дори аз казвам. Айде, казвам. Айде, Ева. Ева, Тинко, Тинко, Ева. Я да видим. Това е... Тентрадън-драдън. Сандев. Аааа, боже! Чакай, Сандев, ти нарочно му сложих окото, защото е най... смисъл... Аз вече са сини очи. Аз не знам, ти жопски очи. Може да върнем предишната снимка. Това е супер зелено. Холи. Холи, холи, ай! Като лайк очите му, холи. Добре, я да видим следващото. Е, добре, това е лесно, това е лесно. Ти си лесен. Иначе нататък са много трудни сет каса, обаче това е много лесно. Мисъл, има нещо, което се вижда, по което ще я познаеш. Това е снимка... Ще я познаем. Това е Стела. Да, може би. Чакай сега, сега ще ви дам хинт. Мустак. Всичките снимки са от снимките, които сме им правили до басейна. Да, бе, да, ясно. А, някой както е направил така, кой беше направил нещо с лицето си? Еначе Стела. Каките? Е, не, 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 така читваме много. Добре, айде, щом читвате, добре. Стела ли казвате? Да. Стела казвам аз. Не е Стела. Много сме зле. А, фак, да. Ба, наистина сме зле. Добре. Не, не сте зле, наистина са трудни, аз исках да са невъзможни даже. Невъзможни са. Защо му кото не познахте, добре. Да. Следващото. Аз не помня нито една от тия снимки. Нали сега гледа? По принцип, тук каквото и да бях показал от лицето, все ще се познае. Освен ако бях зумно тук супер близо до кожата. Кой носи от това? Затова кой трябва. Кой носи това първи ден? Ваня не беше ли с такова пълто? Ама Ваня много, тя беше... Е да, ама пак. Ваня. Сандев, Стела. Чакай да отворя Ева. На къща на инфуенсерите това. На снимките? На къща на инфуенсерите, защото нали... В YouTube канала ви, който не знае, може да отидете и видите YouTube канала. Е, не дей, не дей. Корицата ви. Да, да, ама... Ох, човек. Николас. Не е Николас, Николас е едно такова жълтичко. Крис. И Крис не е. Крис е с черна тениска. Това прилича на, по-скоро на декоте някакво. Декоте или риза, защото май виждам косми. Помагам. Обръснати косми. Обръснати косми на момче. Не, човек, това трябва да е. Не, не, момиче. Играта е. Може да е играта. Може да е играта. Играта беше официален. Но беше със синьо. Не беше така. Играта беше официален. Тук, както виждаме, цветовете са. Аз казвам. Е, баса, го казвам. Играта. Айде играта, айде. Но не е играта. Играта е. А, играта е. Играта е, вижте следващата да снимка. О, ще да. Ето синьото. Добре, добре. Да. Браво, браво! Една точка за Грифиндор. Следващата снимка. Добре. Боян. А, не, не съм ли аз? Не знам. Не съм ли аз това? Бояна. Не знам, вие кажете си. Според мен е Боян. Това е съм аз, бе. А, добре, Боян. Боян ли каза? Ти си, бе, как не може да се познаеш зъбите? Аз не се гледам, брат. Ме бе как изглеждам. Как съм зумнал на зъбите. Просто защото исках да се сбъркате с Боян за това. Да. Ами сбърках се. Сбъркахте се. И ти си сбърка. Това даже аз не си спомням какво е, честно. Честно не си спомням какво е. Ето това вече е Стела. Да кажем. И аз това ще мислях. Стела ли казвам? Да. Добре, да видим. Звучи ми правдоподобно. А, Стефи. Човек, малко тук, по... Е, добре, тук ако покажат... Ето просто по кожата на челото и кое е това ми дава. Поне има малко от носа, иначе... Тук език ли да ѝ покажа? Квото и да е, косата. Някъв... Окото, косата, нещо, веждите. Аз някак... Добре, следващото е звежда, май. Това е Боян вече. Не е Боян. Ти го познаваш и по космите ли, бе? Боян не е Боян. Кой друг ще имаят как косми вкъщи с мен? Добре, айде, Боян, айде. Да, Боян е. Какво си за мъл? Аз преди малко ги правих. Следващото. Това е трудно. Кой толкова намръщен, бе? Това е Ваня. Това е Ваня, ето... Това е Ваня, защото се наклонила главата. И какво като си наклонила главата? Еми, изглежда наклонена снимката. Вижте носленцето. Под нослето. Да, аз ги помня по нослето. Е, това бихме го познали. Под нослето. Е, моя нос ще го познаете. Под нослето е какво? Джука. Йоана? И устните и вижте. Добре, ти мисли, че като видя устните, ще разбера на кой е устите. Представете си някой. Добре, добре, вие играете. Николас е това. Не, не знам. Вики. Николас казвам аз. Ей, ти казвам чак. Добре, аз казвам Вики.
Видя ли, че е Ваня, бе? Що ни говориш? Ма това не е тази снимка. Еми не, да, избрах друга, която не е с обувката. Той като не е казал, че не е Ваня, той казва, няма значение, че си наклонил главата. Да, Рамбо и на джунгъл. Да, как, че няма значение, че си наклонил главата. Добре. Така. What? Това е вежда, нали? Искахте вежда. Сини очи, това кое? Но се вижда и око малко, да. Синьо ли е? Стела минали, бе? Не, но това е стеленска вежда ли? Стеленска. Това може би е от най-лесните. Ти си лесен. Така е, момичета не. Това е... Мъжка енергия. Стела, кой друг може да си? Айде, Стела, айде. Сини очи друг. Стела са сини очи ли? Не, не, помислете, вижте веждата. Тая вежда. Какво значи? Добре, айде. Не е Стела, добре, разбрахме. Добре, Кари, айде, Кари. Ама вижте окото, че е по-светло. Не е Кари. Кой е светли очи вкъща? Никола светли очи? Не съм ви гледал очите, бе, хора, бе. Сега, ако е Стела, ще ме убиете ли? Стела, аз казвам. Не знам. Кажете си. Ай, Гришка. Аз казвам Стела, докато не позна Стела. Добре. Аз казвам... Помисли, кои момичета са останали, да я знам. Да, бе, ясно. Кои са останали? Вики. Ай, Вики казвам, е така. Вики са светли очи? Де знам, човек, не съм ви гледал очите. Вики не е светли очи, аз казвам Стела. Не е Стела. Добре, аз казвам не е Стела, но не казвам кой. Добре, вижте кой. Аз казвам не съм аз. След рекламите, не. Ева. Защото се виждаш, че окото е пъстро. И ние трябваше да знаем. Вау! Гляште някой от операторите, примерно. Да, Андрю Тейт. Следващото. Е, това е Вики вече. Така... Ими, какво ме поглеждате? Аз мисля, че е Вики. Вижте, един е зъб е счупен, както моя. Може би ние сме си ги счупили. Един друг, да. Значи, кари. То се надява. Това ще е Кари. Да, това може би е Кари. Аз казвам Вики. Кари има големи ост. Йоана. Йоана. Рамбао. Да, ние едно вярно нямаме. Да, нямаме едно вярно, наистина. Ей, толкова мога да сложи... Е, така... Е, добре. Е, какво е това? Какво гледам? Ти да махнеш са под мишница ли? Какво е? Да, космата. Космата под мишница на някой. Какво гледам? Това е ръка, не че е ръка. Ма виж, коментарите познават. Защото те гледат снимките. Сега, да, това откъде е? Да. Знаеш какво, аз казвам, че това е Крис. Не, бе, Крис не мина. Това е коса, добре, това е коса. Значи е Кари. Значи е Кари. Кари е. Добре. Тъмна коса, бе. Е, вах ти едно. Горе-долу познахме. Добре, това вече. Това е невъзможно. От имунизацията, от мантуто сега. Това е невъзможно. Това е Кари. Не Кари, това е Крис. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Просто каквото и друго да бях показал, щеше да се познае, затова... Николас е това. Ах ти, читър. Николас ли е? Да, Николас. Аз крада и аз отговоря. Аз съм къде съм я виждал. Аз съм я виждал. Той има много, които не сте виждали. Добре. Те ли се нормално. Следващия е инфуенсър. Това е кучето. Кое куче? Бела. Не, това е Оливия. Бела или Оливия, защото са светли. Не, Оливия, това е Оливия. Това е идеята. Оливия е по-пук. Защото ако беше черното, ще е да е ясно, Оливия, че е Арчи. Ама виж, отзад е Арчи, да. Ама чакай, ама Арчи беше отдясно. Така ли? Не, това е окото. Окото? Не, това е Оливия, Оливия. Не Оливия. Оливия е пухкава човек. Това пухкава ли? Добре, айде, Оливия. Айде. Оливия е. Това ми е любима част, виждате. Гриш, кой е това? Някой, който се е изплезил. Или отворил устата стабилно. А? Ето кой остана? Стела остана. Не само Стела остана. Е, Вики сега сложил ли си, като ти сложил Оливия? Е, сложил съм я. Е, иначе е Вики. Вики. Тъмна коса. Тя ставаше с руска коса. Аз сега видях косата. Добре. Да, прав си. И брадичката на Вики е това. Много останахме, ако останаха двама участници. Да. Сега е Стела сигурно последния. Сигурно ще е Стела, да. Е, брате, я знам. Не знам, то не Крис е това. Крис, да, то не знам никой. Това е Стенли в окото ѝ. Май. Да, това е Стенли. Не, това е Алекс. Алекс ти? Прилича на Стенли. Ами, да го сну за Стенли. Добре, кой е това? Крис. Дай му Крис, да, Крис. Вижда такъв... Оф. Оф пакто. Не, оф пише на тениската. Да. Е, това е Стела. Еми то май не остана не никой. Не остана, да, бах ти. Не го изчистих правилно. Ама... Не, просто не се тъпи. А има ли още?
Няма. Е, добре. Това, това е къща на това е логото. Еми, да открием, да отключим ли... Телефонната линия, телефонната за да можем линия, да... Това не ти ли е любимо? Ще ни тегля, май, направо. Що бе? Що ми видиш така на хората? Еми, не, защото, те... не, защото повечето хора са бахти момиси. Неща, никой не мисли с глас, никой си използва мозък. Ама ти какво си мислиш, че се обадят и си казват, е, Тинко, да го духаш? Не, не, това ще е забавно. Малко си някой един такъв, ще това ще е забавно. А някой да каже, а Тинко, а ти, а, за, кой ти е робил? Добре! Ето. Давай, слагай ще им говориш и слагай слушалките. Здравейте, добър вечер, кой сте, откъде се обаждате? Не чуваме обаче. Трябва от телефона да избереш. Да избереш родкастър. Да. Това момче е ново. Чуваме, да. Вече чуваме. Добър вечер, добър. Здравейте, момчета. Здрасти. Отново съм от Атина, Свети се казвам, чухме си по-миналата седмица. Здрасти. Как сте? Много сме добре. Добре, още отново. Аз съм добре също. Така, Тинко, аз към теб имам като начало един въпрос. Първо да ти кажа, че си много симпатичен, много искрен. С енергия положителна и не винаги, която не винаги, което не винаги е лошо. Да. И искам да те питам нещо, обаче да ме говориш честно, тъй като ако питам примерно Боян, със сигурно ще ми отговори. Да, чуваме, така. На мисията, която ти отказа с предтекста, че мъжката солидарност, да. Не знам защо, но като цели се отказа, вярвайки, че няма да успее. Това е моето мнение и може да отговориш честно. Това е твоето мнение. Аз вярвам, че е точно това. Две неща са. Аз вкъща бях с Кадже. Мислех, че за да ми се получи мисията успешна, ще трябва да прекрача една или друга граница. Да. И е какво? Е, ние сме насилници. Отиде на такова шона. Абе, не, не, въпросът е, че аз съм в връзка тогава, която е доста такава... Тук всичко няма да кажа, но ревниви сме много много. И това е, че мисля, че изобщо нямаше да... пак, пак ще аз съм без гаже след къща, но по друга причина. А това, което стана със село, наистина аз съм първото... не, абсолютно мисля, че не е невъзможно. Даже не мисля, че е трудно. Всеки си има, всеки си има. Моля? Искаш да кажа, че тебе е лесна, ли? Не, че тебе е лесна, че аз съм добър. Не мисля, че... Не, не мисля, че някой в къща мисля, който не може да бъде свален. Малко, аз играя дълга игра по принцип. По принцип, винаги... Ама ние имаме дълга игра. По принцип ми е много гално, принцип, аз много уважавам тебе и това, което е, че... Брат, ти сваш само мисли, които не уважаваш. Слушай, слушай. Това, което примерно с Тело беше. Като не казах, че тя си остава и с Тело, на те ще кажа, ти си оставаш и Ицак. Е така, също солидарност такова малко. Спок, спок. Ама аз съм тук, ако трябва. Абе! Спок, има си... Не, не ме свали. Да, добре, ми чакай. Отблъсна ме. Добре, утре ще се чуем, утре ще се чуем. Това не ми е новото мисля. Добре, да отговоря на въпроса. Абсолютно мисля, че не е невъзможно, нито пък трудно. Просто така представя. А и освен това... После, когато гледам епизодите, не се вижда напълно наистина Сандев колко много беше отдаден да се грижи за Стел, тя като беше болна. Той носеше някакви супички, той носеше чайчета, работи, той добре ли си, не си добре. Аз точно съм отишъл, това е примерно деня, след като са ми дали мисията, и аз такъв тръгвам да сядам до Стел и неща, да лафа някакви глупости, да изслушвам нещата. Да. И Сандев идва такъв и като, сигурно си искаш едно чайче, нещо такова, аз като, фак, не, ужас, не. Между другото не се плаща да ни звъните, така че може да ни звъните. Да. Но да, разбирам защо човек би помислил такова нещо. Да, не се обиждам. Не, мисълта ми не, че няма да успееш. Няма да успееш в рамките на определени дни, примерно. Това не беше за месеци напред. О, не. Абсолютно може. Абсолютно добре, колко може. Време мислиш, трябва? Okay. Колко време ти трябваш? В момента е ли? Ако там си бил, да. По принцип. И по принцип. Вкъща, за Стела. И като изнаглея, въпреки Сандев, 5. 5 дни? 4-5. Или часа? 4-5 дни, съжалявам. 4-5 дни. Не съм чак толкова. Да. Ти си дърган. И мога другото, че там сме пред камери. И всеки си мисли как излиза ними между. Тоест, едно момиче пред камери ще свалиш за доста по-дълго време, защото тя като чакай да няма да... Да не се давам. Ясно. Много си вярваш. Много си вярвам. Много ми се получава, иначе нямаше си вярвам. Благодаря за въпроса, беше готин въпрос. Виж, опровергаха ме грешно. Винага от този въпрос ме опровергаха грешно. Така, имаме и към Павел Ицака въпрос. Вие, момчета, спите ли изобщо? Спите ли в къщата? Къде спите? Аз не знам, 24 часа сте там.
Вики решава да си тръгва посред нож, вие сте там. Ева я боли главата, иска аспирин, вие сте там. Сутрин вие сте там, вечер вие сте там. Вие изобщо имате ли лечен живот? Оправите, спите ли, ядете ли? В този един месец не, нямахме. Бяхме от, да кажем, от 2 до 8. Аз мисля, че от 2 до 4 часа сме спали. Да, от 2 до 8 се прибираме и после се връщаме, но има едни, в които по-рано стръгваме, един е да остане и така. В смисъл, да. И не живеем чак толкова далече, че като стане нещо, примерно вик, като си тръгне, обадиха ни се, казаха, че стане нещо извънредно, тък му се бях изкъпал и си бях легнал и станах. И да, аз малко бях заспал. Но беше изключително тежък момент и аз лично като зомби се усещах. То ми изличи, аз като изляза на игрите да ви казвам нещо, 150 кредити, ме е такъв. Да, те пишат павката и цака винаги изглежда едно преди 5 минути. Стана тениската ми е винаги на мачка, но? Защото те ме будиха наистина 5 минути преди да такова. А това, което аз ще спомена, защото да не останат хората с впечатление, че това, че вие не сте били там, ние сме били такива, аре, парти, къща е наша, някой ни гледа, имаш си винаги хора. Да, винаги имаш хора. Да. Благодаря. Друго искам да попитам. От предишни подкастове се разбра, че участниците им се плаща независимо от тази награда последната. Да. Значи, много от участниците, аз не ги знам, моите приятели тук в Атина също, половината може би. Благодаря на вас, ги се запознахме с тях и им станахме последователи. Ма ми значи, те на вас трябва да ви плащат, защото ги рекламирате по един или по друг начин. И друго, за втория сезон, служете малко така, не бъдете толкова добрички и нека да не се чувстват като на детски лагер, както каза Тинко преди малко. Служете ги и половината да готват и да поканат другата половина официално. След това официално поканени да гласуват за готвенето, а пък момичетата от готвачките да гласуват за облеклото на другите момичета. Да видите тогава как няма да са на детски лагер. Искате като да ги скараме, да а? Да, в принцип има много идеи да стане малко по-тегли. Да. Иначе за първото нещо, да, то е взаимно. Това е някакво участие от тяхна страна, което е невъзможно да се случи нашето шоу без тях. Тоест, да, скачени са. Разбирам, но нека да не мислят, че ви правят услуга и вие на тях правите. Взаимно е, наистина. Взаимно е, да. Аз съм ви благодарен. Добре. Много продължавайте все така. Да сте живи и здрави. Чао, чао. Чао, чао, Лека. Вели каква културна жена. Нали, да. Много спита. Сега следващия. Ей, как много си грозен. Ма то това е якото, че ако някакъв печал... Ало. Не ме прекъсвай. Здрасти. Да, здравейте. Обаждам се чак от Холандия. Искам да ви кажа, че продукцията е страхотна. Много са си постарали момчета. И наистина много добре се получило. Благодаря. Единствената критика, която бих искала да отправим към вас, то не е критика, по-скоро съвет. Пред мен би било два пъти по-забавно и с два пъти по-висок рейтинг, ако давате алкохол на участниците. Може и други субстанции. Всички знаем, че тогава хората ще казват. Тя се обаждат от Холандия, се обаждат. Да. Тон да ни дадат. Вижте се какво става. Това е часа лудица. Не, не, това... Да. Това е за алкохола, окей, да, съгласни сме, но пък идеята не е да ги напием и да ги видим какви са пияни, по-скоро да ги видим, защото има хора, които не пият. Примерно ти не се напи. Друг нещо, видях Йоана каза в реакция с Мъци, че постоянно сте имали алкохол. Да. И постоянно сме, даже сме снимали как ви давахме. Аз други калории няма вкъщи, само водка. Не, между другото е много добра идея, наистина втори сезон на къща гледате някой участник. Такъв пие мляко от хладилника и знаеш почва така, учител стане. Да. Тоест нямаше постоянно алкохол. Наистина намирахме ви причина да ви дадем и шоколад и алкохол, защото на нея това и беше долу, нали, че само алкохол даваме като награда, но не и шоколад. Шоколада звучи като добра награда, алкохол звучи като на нас не изглежда като награда, но това е награда за вас. Наистина, аз съм съгласен, че може би малко повече алкохол. Не да го давате, да си има винаги. По принцип това е добра идея. Крис първата седмица той заради алкохола се беше такъв някакъв... Особено първите два дни той... Аз помня, имахме един разговор с него, нали, по точката, която това момиче казва.
един аз го имах с Крис, който той беше спил няколко водки и такъв стои ми говори, и аз като да, брате, да, такъв. Да. И примерно взема една фанта е така, и я държа е така и си я клатя. И той като, а не разгазирай фантата, и аз като бата, да бъде спокойно. Да. Иначе много благодаря, днеска само международни обаждания. Много яко. Да, но искам и имам въпрос към Синко. Да. Да. Който е малко хейтърски въпрос, няма да лъжа, но той си го е заслужил. Значи, искам да попитам, защо ти, когато някой момиче реши да му отправи критика към контента или към това, което към изказванията и поведението, той веднага е напада с това, че тя няма бащина фигура в живота. Защо? Ти имаш ли? Чакай. Имам. Добре, радвам се. Не казвам това, казвам, че повечето момичета, които наистина гледат да дават такава мъжка енергия, гледат веднага като чакай, аз сега ще ти кажа колко много повече знам от тебе. Ако наистина е критика към контента ми, а не просто ти си буклук, да, приемам, аз приемам критика към контента си. Абсолютно много контента. Естествено, че не е било ти си буклук, но много често ти се държиш като такъв и много трудно те разбират хората. Ти си един неразбран философ според мен. Ами не знам как така няма смисъл хората да се разбират, като в крайна сметка ти се опитваш, нали, да инфлуенсваш по позитивен начин. Хората трябва да се разбират правилно, за да им инфлуенсваш, нали така? Не, защото аз искам хората, това ми е на мен филтъра, това ми е на мен цетката, който ме разбере, за него, на него говоря. Но просто, примерно, като влязах в предаването и нещата, които казвам, ги чуват хора, които по принцип не ме разбират, е тогава се случват такива, не ти разбирам. Ти имаш някаква градивна критика към Тинко? Аз, да. Ами моята градивна критика, аз му я бях написала даже. Аз му казах, че не трябва да съди хората, защо са емоционални и не може да казва какво се определя като мъжественост. За мен мъжественост е човека да може да комуникира, да има емоции. За мен не е мъжественост да казваш кой е курва, кой не е. И не е мъжествено да говориш толкова бързо, примерно. Не, мъжко. Ще говорим някакви... Е, жена. Ще говорим някакви незначителни фактори. Просто да, аз мога да кажа някакви такива неща. За това съм съгласен. Аз мисля, че първо, не обичам хората да ме ограничават до това как говоря и какво говоря. На мен пак казвам, това ми е дар от Бог, да мога да говоря толкова много неуморимо. Съгласен съм с това да казваш, да определяш коя курва, коя не е. Затова не го правя от известно време. Това е стар TikTok контент, който го правих за естествено, за да жегна хората. Защото го кажеш на хората, еди кой си прави това. Ма кажеш курвите и директно гърми. И, нали, естествено такива хора, това момиче. Мисля, че знам коя е. Защото някои момичета ми писаха за. Това ти не мога да кажеш кой е емоционален, кой не е емоционален. И мисля, това е едното момиче, с което си говорих. И тя за това казва, не можеш да определяш всеки. Защото аз на едното момиче така и бях написал. Yes. Директно ми казал, че... Но да, да, мисля, че с това първото наистина не е мъжко. Мъжество не бих казал мъжество и не мъжество, но мъжко не е. Затова не го правя известно време. А другото с бързото говорене, мисля, че това е моят начин да се изразявам и това пак е един друг вид цетка. Който може да ме слуша толкова бързо, той се обижда. Който може да смогне. Да, който може да смогне да продължава. Но не, че да, благодаря ти, съгласен с това. Да, не, аз за бързото говорене беше просто шега и беше примерно пример за това колко абсурдно понякога звучат твоите аргументи. Защото това наистина не може да кажеш, че хората, които говорят бързо, не са мъжествени. Както не може да кажеш, че мъжете с емоции не са мъжествени. Това е абсолютно абсурдно. Добре, добре. Значи не си била ти тази, с която си говорим, защото момичето, с която си говорим, се накрая съгласихме. Казах, не е идеята мъж да няма емоции. Всеки има емоции от нас. Идеята е да знаеш емоциите какво означават, да ги използваш в твоя полза и да можеш да ги контролираш. Това е мъжествеността. Това е да не те контролират емоциите, а ти да имаш контрол над тях. Да ги пускаш когато трябва и да ги задържаш когато не трябва. Докато Боян, видяваш, съм качил нещо на стори и веднага... Като някакъв дете, брат. Което е съвсем типично женско поведение. Което е съвсем типично женско поведение, което... Аз не съм срещу, аз така, че жените трябва са по-малко. Добре, чакай сега. Искам да те помоля, не си по-скоро да ти дам един съвет. Може ли, възможно, даже и въпрос да се питам. Значи, възможно ли е някой ден да спеш да разделяш хората на мъже и жени, ами на лоши и добри хора? Защото това е детинското смисъл в теб. Що мислиш, това е детинското в мен? Значи ти пожелавам успех в Холандия и останалия западен свят. Аз също съм живял в Германия и знам какво е. Западната пропаганда, която провива мозъци на хората, спи да гледаш хората, но мъже и жени. Не, мъжете и жени са коренно различни един от други. Ама коренно различни. Даже би казал, че са противоположности един от други в това, което правят по енергия. Вау! Wow. Противоположния пол е wow. Противоположност. Добре, ама напоследък се казва, няма мъжки неща, няма женски неща. Това е аджендата в последните пет години. Ето никога не е имало мъжки неща. В смисъл, да имаш пишка е мъжко. Дали? Ти си трансфоб, значи. Това смяташ това. Много смешно. Аз не искам да стоя повече на този подкаст. Той е трансфоб, той е бигет. Не, не, наистина, това е като... Ето това се стига в крайна сметка. Мисля, че не е детинско да смяташ, че
един мъж си контролира емоциите. Мъжко един мъж да си контролира емоциите. Никоя жена не иска да гледа как мъжа е емоционален. Може би тя иска, бе. Ма, гледай си го. Аз искам. Приятелът ми е емоционален, комуникира с мен и аз най-много ценя това, защото виждам зрялост в него. В него няма притеснение дали да е уязвим пред мен и мен това ми харесва. Добре. Аз за такъв човек бих се омъжила, не за някакъв психолог, който го е страх да си комуникира как се чувства и се чуди сега. Аз не мисля, че не ме е страх, аз комуникирам емоциите си с други мъже. Аз мисля, че другите мъже са много по-адекватни да ми помогнат. С други мъжи, добре, значи си педерас, извинявай. Тинко, педерас, Тинко, педерас. Не знам какво кажа на това мъж. Ето, виж, за мен това е извода, нали? Не, за мен е извода, че буквално ти, това ти е проблема, че вместо в момента си гледаш да си комуникираш с гаджето, ти гледаш къща на инфлуенсерите и идваш да говориш за мен, защото искаш някой да даде мъжка енергия накрая. Като продължаваш си говориш с гаджето за емоциите му. Не, буквално не си гледах целият подкаст, защото не можех да го изтърпя. На първата минута го спрях и си набих таймер, когато дойде това въпроси. Да ти сипе служицата. И пак толкова ли не предпочиташ да прекараш време с него? Е така, предпочиташ в момента да си тук и си говориш с мен. А, ние сме връзка от разстояние, затова не прекарвам време с него, затова. Аз прекарвам достатъчно време по видео чат и да, и няма значение, това няма нищо общо. Аз просто казвам мнението. Пожелавам всичко хубаво, това причината ти да казваш, значи това, което ти каза, че аз съм педерас или някой друг мъж е педерас, задето споделя проблемите с други мъже, е причината един мъж да се самоубил на 14 минути. На всеки 14 минути един мъж губи живот си от самоубийство. На мъжете се самовия 4 пъти повече от жените, защото няма с кого да говорят. Няма с кого да говорят. Не, аз точно това правя, да. Точно това, което си предполагаш, че правя, точно това правя, да. Казвам, че ти каза, че е педераско да споделяш с други мъже. Но когато споделяш с една емоцията... Не, аз казвам, че е педераско да не споделяш на приятел, като си, която те обича и ти е партньор и предпочиташ да споделиш на верите си в други ден, дето ще се подиграваш и всички говорят от гърба. Това казвам, че приятелската си, партньорката си, ти явно се среща такава, която искам да си е лоялна и да си е най-добър приятел. Защото, по принцип, като човек намери човека за себе си, той му е number one, разбираш. Не може ли момче и момиче са най-добри приятели да си говорят също? Виж сега, тя... Девойката. По различен начин... Лоф, остана чай в ушите ми нещо. Петля, мерси. Затова момиче по различен начин, тя може би тълкува емоционалността по различен начин. Аз с приятелката ми отново, тя е на трети клас, не, тя не знае, но с нея аз пак съм не съм емоционален, аз имам емоции и когато изпитвам някаква емоция и мисля, че имам нужда от подкрепа, да, ще я споделя, но не е да ме контролират емоциите ми. Ти това не можеш да разбереш. Че Боян го контролират емоциите. И го контролираха, сега си говорим с него достатъчно и той наистина разбра какво имам предвид. Та, не мисля, че твой мъж е някакъв такъв. Не знам какво да правя, разплаква се пред тебе, изгубене в света, изгубене в живота и ти си като да, много го уважавам този мъж. Добре, да дадем шанс и на другите да се включат. Благодарим. Ако искате, продължете си в Инстаграм или не знам, ако искате да си... Да, добре. Ако ти отговори. Няма интерес, благодарен, че звучиш да, интерес. Благодарим ти за обаждането лека. 5 лева от Любомир Стоянов. Аз съм мъж, комуникирам с мъже, извод, аз съм гей. Да, това е любовичното. Е мой приятел. Стоянов, аз съм мъж, комуникирам. Мога да си намалиш телевизора. За това ще го изрежат от контекст, ще кажа, че аз ще се изрежат само аз съм гей. Аз съм гей. Здрасти. Аз съм гей. Здрасти. Здравейте. Как си? Абе, разговорите стават по-зле и по-зле. Как се казваш и откъде си се обаждаш? Здравейте, аз съм Миляна от Варна. Здрасти. Имаш ли конкретен въпрос към нас или към Тинко? Да, исках да питам Тинко дали винаги е бил толкова уверен в себе си и ако не, как се е научил. Това, което стана с мен интересно, между другото, аз винаги съм си вярвал, но тази увереност в мен се породи някъде 6-7 клас. 6-7 клас, какво е? 14-13. Тогава наистина казах, човек, ако аз не си вярвам, кой ще вярваме? Защото аз, такова ми е възпитанието. Треньори, баща ми, всички мъже в живота ми винаги са били като... Дори аз да... Е така, водна топка, мач по водна топка. Аз мога да се справя супер добре, да всичко да направя както хората, да износа целият отбор, трябва да кажеш ми, това го направи грешно, тъп си, спри. Аз като, фак, верно. И като аз се научих сам да си вярвам, аз да съм си фен много на себе си. Защото имах кой да ми казва, всеки път, когато направя нещо грешно, това беше грешно. И това наистина ми е помогнало много. Та, как се научих да си вярвам много, е, че във всеки момент, когато се чувствах притеснен и си мислех, че нещо няма да направя, как трябва да си казах, аз съм еди къв си, аз съм шефа и се получаваха нещата. Но да,
Не винаги съм, винаги съм си вярвал. Но не смятам, че това е вродено, мисля, че просто е така е станало, наложило ми се. Напоследък просто. А иначе откакто започна да качвам TikTok, клипове в TikTok, TikTok клипове, и почна да чета хейт коментари, защото в началото страшно много хейт коментари, аз не знаех, не бях качвал контент. Тогава даже се хъмбълнах много, бях като, oh, fuck. Защото някои от нещата бяха истини, бях като, прави се хората. Но. Иначе. Не па се викаш курс за тях. Не. В момента съм така. Представи си как бях. 2019 лято, примерно. Мале. Голямата жега. Много голям пичек. Много голям. Само 8 голям пич, тогава бяха бахти пич. Добре. Отговори ли ти, Тинко? Да, много благодаря за въпроса. Добре. И продължавай си напред, че ни обръща внимание на хитър. Благодарим. Чао. Фен на БГ, благодарим ти за донейта. Да, в PayPal са по-добри условията, обаче не можем да видим всичките донейти, защото ни излизат тук в чата. Но мерси. Ало! Той чисти просто карти. Ало, здрасти. Здрасти. Здрасти, Питай. Искам да питам, защо говори за толкова много мъжки постъпки, като ти буквално кара приятели с номинации и като си толкова голям мъж и повтаряш, знаеш какво, ти в принцип говори толкова много, но не казваш нищо. Стай, ти говори толкова много и се въртичва в един кръг и не казваш нищо. Разбира се, питата, ти харесваш ли Стефани или какво мисли за Стефани? Стефани, че не знам с кой учиш на буквално друга тема. Питата един въпрос, хората, които са големи мъже, и се правят на тия, както ти се правиш, казват една дума и се разбират. Добре. А другото нещо, което е също, само да се върна чай, че аз от тебе да го каня от моите теми и въпроси. Ти кара приятелите на номинации. Като мъж, защо ни постъпи така, да станеш да кажеш, нали, Бояна, аз съм приятел. Мисъл, аз съм карах на номинации, така че трябва аз да стана, като мъж и да си отида. Ти е мъж като постъпка, а ти остави приятеля ти, и самия себе си една среда, където не, искам аз да остане, не, аз искам да остана. Бъди мъж, кажи не, аз ще стане и ще отида. Не мислиш това мъжка постъпка? Да, имаш някакво право по това отношение. За второто имаш право. И също, извиня много Тико, искам да кажа също на Исака, извинявай много. Искам Исак и Павка, защо ви не повзимете с тема? Защо не му казвате, добре, Тико, ти кара Боян в номинации. Защо не го питаш този въпрос? Не сме го питали. Само на теб ти е интересен, братле. Не мога да кажем. Да. Искаш ли да напуснеш? Мисъл, нямаме право да... Говоря за подкаста. Говоря за подкаста. Не сме сетили, честно казвам. Иначе там, ако кажем, Тинко, ти, що не постъпиш мъжки и си тръгнеш, и така же повлияем и на вота на другите, ще кажат, чакай малко, той е верно, що го вкара на нас и дай да го изгоним, и още по-лесно ще стане, не 6 на 3, а 9 на 0. В крайна сметка нещата станаха добре, ако няма се разбрахме. Аз не говоря. За подкаста не се сетихме. И също така, никой във къща не го каза, никой не каза добре, нали ви бяхте много добри приятели. Аз гледах толкова много интерес тебе и Боян, защото ви бяхте много добри приятели, ми харесваш точно тази част от тебе, защото ти много малко показа във къщата. Не показа, не доста, но повече показа Боян, но ти ми харесваш от тебе, защото имаш някаква връзка като приятелка, много добра с него. И са кепмания. И накрая ти направи ти нещо. Даже аз си мислях, знаеш, в края си мислиш, че ти ще да кажеш, не, аз ще излезна Бояна, защото аз съм такъв. Добре, остави Тинко да отговори. Да. Шестия въпрос, благодаря, за които by the way. На колко години си? Аз да ти задам въпрос. На 22 съм. Нямаш си работа, брат. Си аз съм на 22. Моля те, брат, как мога толкова чак да се вълнуваш първо? Holy shit, наистина. С Боян сме се разбрали. Аз там, още когато го слезе, му казах, съжалявам, наистина, гадно ми стана. Буквално това казах, даже бях седнал отвънка. Има кадри на това. Аз казах, гадно ми е, че гласувам за Боян. Не трябваше да гласувам за Боян по такъв начин. И трябваше да... нали, по-добре аз да си отида. Аз казах, че искам си хода. Има го на клип, сложен в епизод. Казах, гадно ми е, искам си хода. Заради това. И другите причини, нали, които са извън къща, имах още стимул да си хода. Другото нещо е, че за... Защо говоря толкова за мъжка и женска енергия? Защото е нещо важно и е много неразбрано сред възрастовата група, която е моята аудитория и тяхната аудитория. Аз мисля, че се изразявам достатъчно добре. Да, говоря много. И да, те ме питат какво мисли за Стефи. Аз съм като, ми чайте какво мисли за Стефи. Ето ти 5 добри неща, които ми за Стефи. Ето ти 10 лоши неща, които ми за Стефи. Така се давам мнение за човек, а не бах ти тъпата, има OnlyFans. Като, така ли искаш всеки път? Това ще е мъжкото поведение. Според теб аз да кажа, бах ти просто смаш, пас.
Физо? Какво кажеш? Окей, супер, перфектно, разбирам се. Значи трябва да кажеш, ако кажат, ей, какво мисля за теб, трябва да кажеш пет неща, които са му и за тебе, които са за, за живота ти, а не за теб. Ти говори за живота ти, не за теб, като тъпта за теб. Няма нищо общо, разбираш. Ти изкарваш тема, която е от това, което те питат. Няма значение. Окей, разбрах ти от въпроса, много добре отговор, благодаря ти. Добре. Ще затварям тук, това очакат да говорят. Чао, и лека. Чао. Лека, чао. Съгласен съм тук наистина. Много се разсеял. Много се разсеял нещо, като ми зададат въпроси. Аз не мога да вървам на блиц въпроси. Като ми зададат блиц въпроси, съм като брат. Три минути, 15 минути, да. Може би последният зрител за тази вечер. Добър ден. Добър вечер. Да попитам, защо Сандър е гей? Защото... Е, какво? Не може да. Сандев така си избрал нещо. Не, те реши. И да попитам, защо Сандев и Стел преха секс в къщата? Защото им се е правил. Защото се обичат. Следващия зрител. Благодаря. Поне ти не каза... Това е то, дето ти викаш да такнавам се казан. Ало! Ало, да, кажи! Какво правиш, като ти правиш? Как си, бро? Да те чуя. Какво става, брат? Това е баща ми буквално. А, връзка, какво става, брат? Това е връзката. Какво става, значи? Супер. Аз искам само да поговоря за това, че мъжете не трябва да бъдат емоционални. Това е много тъпо изказване, защото да, тя не разбрах какво значи емоционални. Емоционални е за емоции, контролираш емоциите. Също исках да ги изкъртиш, да стигна на темата за матрицата и робите на матрицата. Добре. Напълно. За съжаление, нямаме време. Няма толкова време. Следващия подкаст имаме пак. Имаме 2 минути. Нещо връзка се включи тук. Добре, айде и така много здраве. Връзката ти е член, нали? Да. Айде, чао, лека. Аз съм член, айде. Айде, връзка. Даже нямаме. Нямаме 2 минути. 9 часа. Ей, нищо, айде последен. Айде, да. Още е. Ало. Ео. Ало. Здрасти. Здравейте, радвам се, че успя да се свържа с вас. Ицак, Паска и Тинко, като най-големия феминист в България, Тинко е доста яко, че е в подкаста, но сериозно. Въпросът ми е относно към Тинко. Има доста интересни изказвания, гощо бъде някои доста дълбоки, по неговия начин, който ги обяснява, но друг ми е въпросът. Като личност, която привлича доста негативно, мнение към него, как го става чисто емоционално или по-скоро грешна думата емоционално? Как го става да се справи с лошото отношение към него? Да, бих казал мисъл, към... емоционално, душевно, да. Как се справям? Осъзнах, че повечето хора, които дават негативна енергия, те са просто само това знаят. Те наистина знаят единствено и само да дават негативна енергия. Те това са видели от семейството си и затова когато иска, как се справя най-често, давам позитивна енергия. А как го приемам, ако това е въпроса, с лека ръка, често ти казвам, някакво не ми е. Аз съм отвече от доста време. Преди на мен, даже аз в момента като чета къща на инфлуенсерите коментари отдолу, защото на стрим това обичам да правя. Чета коментари и гледам позитивни коментари. Аз съм свикнал да чета, ебай, смешника, умри, бе, педрас. Да, и са като... И само в филтър, не го виждаш този коментар. Не, изобщо не виждам позитивните. Къде съм, къде ми е хейт? Аз съм свикнал, просто така съм свикнал, така съм научен. Аз си мислех, че като качваш клипа в интернет, просто ще те псуват хората, защото това правих в TikTok. Дразне хората и те ме псуваха и аз бях като перфектно. Това ни е взаимоотношението тия хора и те се връщаха едни и същи всеки път и си ме хейтаха. И аз знах, че щом един човек, а знаеш какво също съзнах? Много момичета, примерно, и момчета, но много момичета ще ти пишат да те хейтат. И ти ще ми пишеш едно-две изречения, ще ми пратиш едно гласово. Те са като, ами да, всъщност да, разбрах какво имаш прави. Да, иначе коя зодия си сеща. Като тя просто иска привлече внимание. Повечето хора искат просто да ти привлекат вниманието с негативната енергия. Не мисля, че някой или повечето хора наистина си нямат работа. Като, защо ми е от... на един от двамата души, заради един от двамата души, аз да стана емоционален. Да ми влезе в емоции, да ме удари емоционално. Единия просто търси внимание, не знае друг начин, това е леко тъжно, нали? Но няма проблем, съгласявам се, давам му внимание по друг начин. А другия е просто наистина си няма работа и по цял ден е като как можа този да каже това в TikTok? И такъв почва се поти да те прави и ми пише коментар такъв и аз сега какво да му отговоря като... Жал ми е за двамата, аз наистина не мога, не мога по някакъв начин да му удари. Добре. Благодаря за обаждането. Вече трябва да приключваме. Ще
се чуем следващия път. Пиши да, ти ни звъниш винаги. Много се радваме на твоите обаждания. А, ти затвори. Добре, как добре. Ако искате да слушате още от разсъжденията на Тинко, последите го, тагнали сме го в заглавието. Всеки ден, 7:30 има стрим. Благодаря. Рекламирай се още нещо. Да, ами нищо, аз мислях много повече да спама колко, какво правя в Instagram и какво правя в YouTube. Айде спами. Ами, да, какво да спамам? В Instagram качвам глупости, скоро си изтрия Instagram, защото е тъпотя, аз мисля, такива неща сигурно. Но в YouTube, да, такива неща правя. Такива разговори водя с моите размишления, но най-често с хора от чата, като идете ми хората. Ще вкараш ли телефон? Не, имам Discord, Като хората влизат в Discord и там сигурно. Добре. Също, значи, даже по-хубаво от тази групови разговор. Значи мога да си говорите там с Тинко. Да, защото виждам, че много искате да си говорите. А ясно обичам си говорите с хората. Да. Тинко, четвъртият участник напуснал къщата. Благодарим за гостуването. Аз благодаря. Жив и здрав. Айде, успех. Жив и здрав да си. Айде. Голям човек. Айде.